На петото ниво друг вече няма, няма никакво съревнование. Състоянието на Асмита е самоизпълнено. Това е единствената разлика между Егото и Асмита. Сега аз нямам никакво отношение към вас. Аз вече не съществува, но моята същност е тук. Повече няма необходимост от противопоставяне един на друг, но аз съм, макар че няма ти, с което може да се сравняваш. По тази причина Егото казва аз, а Битието отговаря съм. Такава е разликата. Аз съм съдържа в себе си две концепции. Аз, Егото и съм. Съществуването, битието. Усещането на Аз не е насочено срещу някого, то е заинтересовано от самото себе си. Усеща се само Аз съм. За това на света няма никой друг. Дори да избухне Трета световна война, какво ме интересува това? Аз трябва да остана. Макар в мен да няма Его, усещането за Аз остава. Аз знае, че аз съм независимо от това, че аз повече няма да каже аз на някого, защото за мен вече не е останал никакъв ти, на когото мога да кажа аз. Когато сте абсолютно сами и няма никой друг, вие все пак сте. В смисъла на съществуването на битието. В петото тяло егото изчезва, разпада се най-силната връзка в робската верига, но остава усещането за собственото съществуване. Свободно, независимо, неограничено. Непривързано към нищо. Но и собственото съществуване има своите граници. Всички граници, освен ограниченията на съществуването, се разпадат. На шестото ниво си отива или се трансцедентира и това. Шестото тяло е космическото. Въпросът за раждането в отроба отпада на петото ниво, но раждането все още е нужно. Добре е да си изясните тази разлика. Едно е раждане от майчина отроба, друго е раждане от само себе си. Затова в Индия брамините са наричани дважди родени. Всъщност, това се отнася за позналия брахмана, космическата реалност. Не е нужно да наричаш непросветлен човек брамин. Едно е раждането да става чрез отробата на друг човек, друго е чрез самия себе си. Щом петото тяло бъде достигнато, раждането чрез друг става невъзможно. Сега вие трябва да се родите от петото тяло в шестото. Това е вашето вътрешно пътешествие вашата вътрешна бременност, вашето вътрешно раждане. Сега вече няма никаква връзка с външната отроба, както и с други средства за външно творчество. Сега нямате нито майка, нито баща. Вие сте и майката, вие сте и бащата, вие сте и детето. Това е абсолютно лично, индивидуално пътешествие. Дважди роден може да се нарече само човек, влязал в шестото тяло, но не и по-рано. Един реши от опанишадите се моли. О, Господи, отвори златните покрови на вътрешната отроба, зад която се крие реалността. Покровите са наречени златни. Те са такива, че не искаме да ги отхвърлим. Те са такива, че ние се стремим да ги задържим. Съзнанието за собствената същност е най-безценният покров. Ние сами не искаме отделяне, няма и никакво вътрешно препятствие, което да ни спре. Самият покров е толкова великолепен, че ние не можем да се разделим с него. Затова и реши, казва, повдигни златните покрови и разтвори отробата, правеща човека дважди роден. В пътуването от петото до шестото тяло, ние се раждаме втори път. Отробата е друга. Друг е и самият способ на раждане. Сега всичко става безотробно. Сега ние сме самородени. От петото в шестото настъпва раждане, от шестото до седмото настъпва смърт. Затова отишлият по-нататък вече не се смята за дважди роден. Какъв е смисълът в това? Разбирате ли? От петото до шестото има раждане чрез себе си. От шестото до седмото има смърт чрез себе си. Ние сме се раждали чрез телата на другите, смъртта ни също е настъпвала чрез други. Сега ще обясня този феномен. Ако вие сте родени от други, то как може смъртта да бъде ваша собствена? Това е невъзможно, защото тогава двата края няма да бъдат свързани. Ако някой ми дава раждане, смъртта също не може да бъде моя. Ако животът идва от друг и смъртта идва от друг. Разликата е там, че в началото се появяваме от една отроба, а втория път влизаме в друга отроба, без нищо да осъзнаваме. Когато съм дошъл в това раждане, събитието е било очевидно, но моето влизане не е видно. Смъртта предчества раждането. За да се родиш някъде, първо трябва някъде да умреш. Раждането е видно, докато смъртта не я осъзнаваме. Вие сте родени чрез майка и баща. Получили сте тяло, апарат, който ще работи в продължение на 60-70 години. След този период от време апаратът ще излезе от строя. Прекратяването на неговата работа започва от момента на раждането. Не е важно кога апаратът ще излезе от строя. Важно е, че това ще се случи. Самото раждане предопределя смъртта. Отробата, която ви дава живот, ви дава и смърт. Вие идвате в света с двете условия. Смъртта се крие в отробата, която ви дава раждане за проявление на второто условие са нужни няколко десетки години. През тези години вие ще извършите пътуване от единия край до другия, ще се върнете там, откъдето сте се появили. По време на раждането от другия, вие получавате от него и смъртта. Следователно, смъртта също идва от другия. Затова не вие се раждате и не вие умирате. И в раждането, и в смъртта присъства посредник, медиум. Достигайки шестото космическото тяло, вие се раждате за пръв път тогава ставате самородени. Вашето раждане става без посредничеството на отроба, но в същия момент ви очаква и смъртта, безотробната смърт. Когато раждането се е случило, по-нататък ви води смъртта. Раждането ви води към Брахман, а смъртта към Нирвана. Такова раждане може да продължава безкрайно. Човек, спрял на това ниво, става Бог. Такова съзнание, запазено достатъчно дълго, става предмет на поклонение от милиони – те започват да му се молят. Достигналият шестото ниво, ние наричаме Аватара, Ишвара, Син Божи, Тиртханкара. Те могат да останат на това ниво толкова, колкото пожелаят, като могат да предоставят огромна помощ. Те не могат да донесат неприятности, могат да станат велики индикатори. Те се стремят да помагат на другите, вървящи по пътя. Осъзнатостта на хората на шестото ниво с разнообразни средства предава послания, а тези, които макар и малко чувстват такава личност, не могат да се отнасят към нея иначе, освен като към Бхагван, благословен, блажен. Той и е Бхагван. Неговото същество е безупречно, защото той е достигнал шестото, космическото тяло. В този живот може да се достигне до шестото тяло чрез петото. Човек, достигнал до шестото ниво в физическо тяло, е наречен Буда, Махавира, Рама или Кришна. Тези, които са осъзнали този факт, ги смятат за въплъщение на Бог. За тези, които не могат да го видят, въпросът въобще не възниква. Само един човек от цяло село признал в Буда и Швара, за другите Буда бил най-обикновен човек. Буда боледува като нас, храни се, спи, ходи и говори, съвсем като нас, той дори умира като нас. Тогава по какво се различаваш от нас? Удивяват се невежите. Броят на невиждащите разликата е много по-голям от броя на тези, които я виждат, затова последните изглеждат луди, тъй като не могат да преведат никакво доказателство за свое оправдание. Например, пред мен има микрофон. Ако присъстващите не могат да го видят, как да докажат, че наистина има микрофон? Ако кажа, че има микрофон, а вие не го виждате, ще ме сметнете за луд. Ние измерваме просветлеността с броя на количеството гласове. Дори тук използваме избирателна система. Затова за някои хора Буда е Бог, за някои – не. Тези, които не могат да видят в него Бог, казват – «Що за безумие?» Той е син на крал Шадходана, а майка му е тази и тази, и жена му е тази и тази. Той е същият Галтама, а не някой друг. Дори баща му не е могъл да види, че Галтама е станал абсолютно друг човек. Той гледал на Буда като на собствения си син и казвал с какви глупости се занимаваш? Страната се руши, аз остарявам. Върни се и се погрижи за всичко. Бедният баща не успял да види, че Буда е станал владетел на безкрайно и безгранично кралство. Имащите очи възприемат такива хора като Аватара, Бхагван или Син Божий. Именно тези думи се използват при обращение към достигналите шестото ниво. Седмото тяло никога не се достига, докато се намираш в човешко тяло в това тяло в крайен случай можеш да стоиш на границата на шестото, откъдето се вижда седмото. От тук е видна тази пустота, тази пропаст, тази вечност. В живота на Буда се споменават две нирвани. Едната нирвана той постигнал под дървото Бодхи на брега на река Ниранджана. Това се случило 40 години преди смъртта му. Това се нарича нирвана. В този ден Буда достигнал границата на шестото тяло, където е останал в следващите 40 години денят на смъртта му се нарича Маханирвана. В този ден Буда влязал в седмото тяло. Затова, когато някой пита, какво се случва с татхагата след смъртта, Буда отговаря, няма никакъв татхагата, но това не задоволява ума. Хората отново и отново питали, какво се случва с Буда в Махапаринирвана? И Буда отговарял, Махапаринирвана се нарича това, където не съществува активност, където нищо не съществува. Докато на шестото ниво нещо се случва, остава съществуванието, то отвъд неговите предели остава несъществуванието. Затова, когато Буда го няма, нищо не остава. В известен смисъл, може да се каже, че той никога не е бил. Той се е разсеял като сън, като нарисувана върху пясъка линия, разпадаща се в момента на създаването й. Той е бил изгубен, нищо не е останало. Но това не задоволява нашите умове, ние казваме, че на някакво ниво, в някакво място, макар и много отдалечено, той все пак трябва да съществува. Реалността е в това, че на седмото ниво той става само пустота, безформен. След достигането на седмото е невъзможно да се създаде нова форма. Има хора, стоящи на границата на шестото и виждащи седмото, виждащи пустота. Именно те ни съобщават за седмото. Това не е разказ на хора, отишли там защото тогава няма да имат никаква възможност да се общят. Както ако човек стои на границата с Пакистан и разказва, че вижда домове, магазини, дървета, пътища и изгряващото слънце. Но той стои на индийска земя. Преходът от шестото на седмото означава пределната смърт. Ще се удивите, като узнаете, че в древни времена Ачаря са наричали учителите по крайната смърт. Дори има афоризъм, казващ, че Ачаря е смърт. Затова, когато на Чикета достига Бога на смъртта, той Ачаря може да те научи само и нищо друго. Ачаря е този, който учи на разтваряне, разединение, изчезване. Но преди да настъпи смъртта, трябва да се родиш. В дадения момент, вие дори не съществувате. Това, което смятате за себе си, е дадено на заем. Това не е вашата истинска същност. Дори ако изгубите тази форма, вие никога не сте били нейни собственици. Това е като да открадна нещо, а после да го пожертвам в знак на благотворителност. Ако вещта не ми принадлежи, как може да бъде моя заслуга? Аз не мога да давам това, което не е мое. Този, когато наричаме отречен, не е такъв, защото как можеш да се отречеш от това, което не ти принадлежи? Безумие е да се твърди, че аз съм оставил това, което не е мое. Отричането става при прехода от шестото на седмото ниво. Тук залогът сте вие, защото нищо друго няма вие оставяте самото си съществуване. Единственото, изпълнено със смисъл отричане, е преходът от шестото на седмото ниво. До този момент всички разговори за отричане са детински. Този, който казва, това е мое, е глупак. Този, който твърди, че е оставил всичко, което му принадлежи, също е глупав, защото и до сега се смята за собственик. Само ние самите си принадлежим, но ни липсва това разбиране. Следователно, при прехода от петото на шестото вие познавате кои сте, а от шестото на седмото можете да се отречете от това, което сте. Щом се отречете от самите себе си, вече няма какво да се достига, няма от какво да се отрича. След това не остава нито един въпрос. След това настъпва безкрайно спокойствие, вечна тишина. След това е невъзможно да се каже има ли блаженство или покой, има ли истина или лъжа, светлина и тъмнина. Нищо не може да бъде казано. Това е състоянието на седмото ниво на съзнанието. Ако петото ниво се достига в физическо тяло, в каква форма се ражда такава личност след смъртта? Да достигнеш петото тяло и да се пробудиш е едно и също. След това вече не са ви нужни първите тела. Сега можете да работите на петия план. Сега вие сте пробудена личност. Първите тела са нужни само до четвъртото ниво. Ако четвъртото ниво е активизирано и пробудено, личността се превръща в Дева, божествена душа. Ако четвъртото е неосъзнато, човек отива в реалността на злите духове прета. От това ниво трябва да се върнете в човешка форма, защото вашето истинско същество още не е познато, поради което на вас ви трябват другите. Само с помощта на другите става възможно да познаеш себе си. От петото ниво потребността от другите отпада. След достигането на петото ниво, вие можете да минете без предишните тела. Тук започва съвършено друг процес на раждане, който е входа в шестото ниво и не касае първите четири тела. Ако човек достигне петото ниво, нужно ли му е физическо тяло след смъртта? Ако Тиртханкара иска да се роди, може ли да се въплати в физическо тяло? Това е съвсем друг проблем. Ако Тиртханкара се стреми към раждане на физически план, се случва нещо интересно, след смъртта му неговото физическо тяло е изчезва. Съществуват определени методи и техники, остане желанието да бъде Штиртханкара. Когато се отделя четвъртото тяло, трябва да остане едно единствено желание, за да не се разпадне четвъртото тяло, тъй като с неговото разпадане, раждането на физическо ниво става невъзможно. В този случай се разрушава мостът, свързващата връзка, по която идвате. Затова в четвъртото тяло, трябва да се запази желанието да бъдеш тиртханкара. Не всички са достойни да станат велики учители. Мнозина вървят по своя път без това. Има само няколко души, ставащи мастери, техният брой се фиксира по-рано. Има и причина за ограничаване на броя. Решава се, че за такова време и такъв брой население е достатъчен определен брой мастери. Затова желанието да станеш тиртханкара трябва да бъде много силно. Това е последното желание ако то се изплъзне, проблемът изчезва от само себе си. Зърното на желанието, аз искам да уча другите, трябва да бъде силно. Такава личност трябва да чувства. Ще покажа пътя на другите, ще им дам пояснение. За това трябва да се върна заради другите. При такива условия Тиртханкара може да слезе в физическо тяло, но това означава, че четвъртото тяло още не е било оставено. Такава личност е влязла в петото тяло, но е оставила в четвъртото кукичка. Тази кукичка лесно се откачва, затова е крайно трудно да я удържиш. Съществува цял процес за създаване на тиртханкари, изучаван в мистичните школи. Това не е индивидуално събитие. В процеса на работа на школите групите търсещи медитират. След това, сред тях се избира този, който е изказал тотално желание да стане тиртханкара. Такава личност може да изрази знанието, което й е достъпно, да го донесе до съзнанието на другите. След това цялата школа започва работа върху неговото четвърто тяло. Молят го да се концентрира върху четвъртото тяло, за да не се отдели то. Обучават го на способи и средства за запазване на четвъртото тяло. Много по-трудно е да се запази това тяло, отколкото да се разтвори. Много е лесно да се пусне четвъртото тяло. Когато всички котви са вдигнати, когато платната са издути от вятъра, когато огромният океан го мами, и зове, когато има блаженство, и само блаженство, става крайно трудно да се опази малката кукичка. Именно по тази причина ние се обръщаме към Тирт като към самото състрадание. Неговото състрадание е в това, че независимо, че за отпътуването му всичко е било готово, той е останал заради тези, които са на брега, заради тези, чието лодки още не са готови за отплаване. Неговият кораб е напълно готов, и все пак той се връща от състрадание на този бряг, при насмешките и оскърбленията, които го очакват. Той може да отплава във всеки един момент. И все пак по собствени причини той е предпочел да остане с тези, които може да го прокълнат или дори да го убият. Затова неговото състрадание е безгранично, но стремежът към такова състрадание се обучава в мистичните школи. Медитиращите индивидуално не могат да станат тиртханкари защото в самота те дори няма да узнаят, че кукичката е изгубена. Само когато лодката тръгне на път, те ще разберат, че брегът е останал отвъд хоризонта. Дори достигналите шестото ниво на съзнанието, Ишвара, помагат в създаването на Тиртханкара. Намирайки човек, достоен да остане на този бряг, те с хиляди способи го удържат. Дори девите, помагащи в добрите дела, вземат участие в това. Те се стремят да помогнат на такава личност да запази кукичката. Те казват, ние можем да видим кукичката, а ти не, но ти трябва да я запазиш. Светът не е анархия. Всичко се случва организирано и планирано. Порядък вътре в порядъка. Полагат се много усилия, но понякога плановете се разрушават, както например в случая с Кришна Мурти. Били са положени огромни усилия за създаване на кукичката, но нищо не се получило. Огромна школа търсещи положила огромни усилия, за да запази кукичката в четвъртото тяло на Кришнамурти, но в това участвали и по-велики души, души от шестото и петото ниво, както и пробудени на четвъртото ниво. Хиляди участвали в този експеримент. Залогът бил поставен на Кришнамурти, както и някои други деца. Дали обещание да станат тиртханкари, но възможността била пропусната, без да донесе плодове. Кукичката не била създадена, затова светът изгубил преимуществото на присъствието на Тиртханкара чрез Кришна Мурти. Но това е съвсем друга история. 8. Езотеричните измерения на тантра. Вие казахте, че разликата между мъжкото и женското завършва на нивото на петото тяло. Как се приспособяват положителните и отрицателните електрически полюси на първите четири тела към това преживяване? Моля, обяснете по-подробно. В контекста на мъжкото и женското беше казано, че първото тяло на жената е женско, второто – мъжко, третото – женско и четвъртото – мъжко, а при мъжа – обратно. Вече казах, че както мъжкото, така и женското тяло е непълно. Свързването на мъжкото и женското създава пълно, завършено тяло. Такова свързване става по два начина. Ако външният мъж се свърже с външната жена, те създават съюз. С помощта на такъв съюз продължава работата на природата. Ако мъжът и жената се обърнат навътре, и се обединят с вътрешната жена и вътрешния мъж, започват друго пътешествие, водещо към Божественото. Външният съюз води към природата. Когато първото тяло на мъжа се обедини с второто ефирно тяло, което е женско, създава се съюз. Когато първото тяло на жената се срещне с нейното второ мъжко ефирно тяло, създава се съюз. Това е прекрасно обединение. Външният съюз се разпада бързо твърде бързотечен е периодът на щастието, в сравнение с което печалта от раздялата е безкрайна. Тази печал поражда нов стремеж към същото удоволствие, което отново се оказва мимолетно. И отново раздяла, дълга и болезнена. Външното удоволствие преминава, докато вътрешният съюз трае вечно. Веднъж възникнал, той вече е неразрушим. Докато не бъде създаден вътрешният съюз, съществуват мъка и тъга. Токът на щастието започва да тече навътре със създаването на вътрешния съюз. Това удоволствие прилича на този миг щастие, преживяван чрез външния съюз, по време на любене, щастие толкова краткотрайно, че завършва преди да е успяло да започне. То дори не винаги се преживява, от гледна точка на йога, при възникване на вътрешни взаимоотношения, веднага изчезва инстинктът за външни взаимоотношения. Причината е в това, че вътрешният съюз е напълно удовлетворяващ и пълен. Изображенията на Коитус, покриващи стените на храмовете, отразяват именно това. Вътрешните полови отношения са процес на медитация. Затова между концепциите за вътрешния и външния любовен акт възниква противоречие. Причината е в това, че позналият вътрешното губи интерес към външното. Трябва да помните и следното. Когато жената се обедини със своето мъжко ефирно тяло, се създава женски съюз. Когато мъжът се обедини със своето женско ефирно тяло, създава се мъжки съюз. Това става така, защото първото тяло поглъща второто. Второто се разтваря в първото. Но сега обединението е мъжко и женско в съвсем друг смисъл. Тук ние виждаме не външна жена и не външен мъж. Външният мъж не е завършен, следователно той е неудовлетворен, неспокоен. Външната жена също не е завършена, тя е неспокойна. Ако проследим развитието на живота на Земята, оказва се, че в най-простите организми присъства както женското, така и мъжкото начало. Например, амебата е наполовина жена и наполовина мъж. Следователно, в света няма по-удовлетворено създание. Амебата не познава раздразнението. Поради тази причина тя не се е развила повече. Амебата си е останала амеба. Елементарните организми в своето биологично развитие не са създавали отделни тела за всеки пол. И женското, и мъжкото присъстват в едно и също тяло. Когато външната жена се обедини с вътрешния мъж на своето ефирно тяло, в резултат на този съюз възниква нова, пълна, завършена жена. Ние нямаме и най-малка представа за личността на завършената жена, защото всички известни ни жени не са завършени. Не са ни известни и завършени мъже. При създаването на такъв съюз се появява висшето удовлетворение удовлетворение, в което напълно изчезва всяко недоволство. За такива пълни и завършени мъже и жени е много трудно, да не кажа невъзможно, да установят външни взаимоотношения, защото във външния свят има само половинчати мъже и половинчати жени, в чието присъствие те не се чувстват хармонично. Но съвършеният мъж, чието първи две тела са обединени, може да установи взаимоотношения с съвършената жена, чието първи две тела също са се обединили. Тантра е използвала множество способи за подобни взаимоотношения. Тантра е преминала през множество препятствия на неразбирането. Ние не сме в състояние да разберем какво правят тантристите. Напълно естествено е, че техните действия са отвъд границите на нашето внимание. Когато мъжът и жената достигнали обединение на вътрешните си тела, се любят съгласно правилата на тантра, ние възприемаме това като обикновен коитус. Ние не разбираме какво става, но това е съвършено друго събитие, оказващо огромна помощ на търсещите. Външното обединение на съвършения мъж и съвършената жена служи като начало на нова среща. Това е пътешествие към нов съюз. Един вид пътешествие вече е завършен. Непълният мъж и непълната жена са станали завършени чрез което е достигнато определено плато на реализация, защото след това изчезват желанията. Когато съвършеният мъж и съвършената жена се срещат по подобен начин, те за пръв път преживяват блаженство, удоволствие, обединение на две цялостни същества. Тогава те започват да разбират, че ако такъв великолепен съюз се случи вътре, тогава ги очаква поток от безкрайно блаженство. Половинчат мъж се наслаждава на свързването с половинчата жена. След това, той се свързва с половината на вътрешната си жена и преживява безкрайно блаженство. След това, завършеният мъж се свързва с завършена жена. Логично е да се предположи, че след това ще последва съюз с съвършената вътрешна жена, в търсене на която той ще се отправи. По време на такова търсене настъпва обединението на третото и четвъртото тяло. Третото тяло на мъжа е мъжко, а четвъртото женско. Тантра се грижи за това, търсещият да не спре след достигане на първото ниво на съвършенство. Има много видове вътрешно съвършенство. Съвършенството никога не може да бъде препятствие, но има множество съвършенства, които са несъвършени в сравнение с съвършенствата, които чакат напред. Но те са съвършени по отношение на предишните несъвършенства. Предишните несъвършенства могат да изчезнат, но ние, както по-рано, не се досещаме за това, което ни очаква напред. Това може да се превърне в препятствие в тантра са създадени много удивителни методи, които е почти невъзможно да бъдат разбрани. Например, по време на сексуалните взаимоотношения между завършения мъж и завършената жена няма загуба на енергия. Това не може да се случи, защото всеки от тях образува пълен кръг вътре в себе си. В този случай няма никаква загуба на енергия. За пръв път те могат да изпитат удоволствие без загуба на енергия. След удоволствието, което се изпитва по време на оргазъм, непременно следва преживяването на болка. Потиснатото настроение, острото усещане на тъга, умора, съжаление и огризение на съвестта, следващи загубата на енергия, са неизбежни. Удовлетворението трае миг, но загубената енергия се възстановява след едно-две денонощия, понякога и повече. Докато енергията се натрупва, умът агонизира. Тантра е създала необикновени и чудесни методи за половосношение без еякулация, като смело и мъжествено е работила в тази посока. Ние ще говорим на тази тема малко по-късно, защото тантра съдържа в себе си цялостна система. От времето на достъпността на тези знания, цялата наука постепенно е станала езотерична. Трудно се говори за тантрическите практики открито и поради нашите морални убеждения. Освен това, нашите глупави мъдреци, които нищо не знаят, но за всичко разсъждават, правят невъзможно поддържането на ценното знание. Затова практикуването на тантра се прекратило или станало тайно. По тези причини тантрическото знание вече не влияе открито върху нашия живот. Половият акт между завършената жена и завършеният мъж е съвсем друго нещо. Тук няма загуба на енергия. Настъпва преживяване, за което може само да се намекне. След половия акт количеството на енергията нараства. Тази енергия е вътре тя се пробужда, става активна в присъствието на втория партньор. В обикновения полов акт и екулацията става при сближаването на партньорите. При втория случай се пробужда собствената индивидуална енергия на съвършените партньори. Напълно се проявява това, което лежи вътре. Тук става възможно да се провери способността за съюз на завършената жена и завършения мъж. Първият съюз е обединение на незавършени същества във втората фаза започва работата по обединението на третото и четвъртото тяло. Третото тяло на мъжа е мъжко, четвъртото – женско. При жената е обратно. В съюза на третото и четвъртото тяло вътре в мъжа може да остане само мъж, на първо място излиза третото тяло. Вътре в жената на първо място излиза женското начало. След това двете завършени жени се сливат в едно, защото сега за разделянето няма граници. Мъжкото тяло е изисквало разделяне. Точно така и женското тяло в мъжа е настоявало за запазване на дистанцията между мъжките тела. Когато жената от първото и второто тяло се срещне с жената от третото и четвъртото тяло, настъпва обединение и разтваряне на двете завършени жени. Тогава жената достига до отвоена женственост. По-голяма женственост е просто невъзможна, по-нататъчното развитие на женствеността е невъзможно. Възниква съвършената жена, която не се стреми да срещне дори съвършения мъж. При първата завършеност е съществувало очарованието от срещата с втората завършена част среща, която увеличава количеството енергия. Сега и това го няма. Сега дори срещата с Бог в известен смисъл става безсмислена. Вътре в мъжа също настъпва обединение на двамата завършени мъже. След обединението на четирите тела в мъжа остава само мъжкото, в жената само женското. Започвайки от петото тяло няма нито женско, нито мъжко. Преживяванията, които се случват в мъжа и жената след достигането до четвъртото ниво, са напълно различни. Дори не е така, преживяванията са еднакви, различно е тяхното отношение подходът. Мъжът остава агресивен, а жената както по-рано се предава. След достигането на четвъртото тяло, жената се покорява тотално, като не оставя нищо за себе си. Такова тотално предаване я води към пътешествието в петото ниво, където жената вече не е жена – защото за да остане жена е било необходимо да запази нещо за себе си. Ние не се променяме, понеже през цялото време си оставяме нещо в запас. Ако бяхме дали всичко, бихме станали съвсем различни от преди. Но ние постоянно си пазим нещо за себе си. Ако жената напълно се отдаде дори на един обикновен мъж, в нея ще настъпи вътрешна кристализация, която й дава възможност за преход на петото ниво. Затова понякога жените преодоляват преградите на четвъртото тяло с помощта на любовта на един обикновен мъж. Думата Сати няма друго езотерично значение. Сати не означава жена, чийто поглед не докосва друг мъж. Сати означава жена, в която повече не е останал женски фактор, който да гледа към мъжете. Ако жената тотално се предаде в любовта, дори към един обикновен мъж, необходимостта да се извърви изтощително пътешествие изчезва всичките и четири тела ще изкристализират и ще застанат пред вратата, водеща към петото ниво. Жените, които казват «Мъжът е Господ», са преживели именно това. Техните думи не означават, че мъжът е Бог. Смисълът на изказването е в това, че вратата към петото ниво им се е открила чрез посредничеството на мъжа. В думите им няма грешки, думите им са абсолютно правилни. Жената достига чрез любовта, това, за което на мъжа са му нужни огромни усилия. Самата любов е способна да доведе жената до петото ниво. Вземете за пример живота на Сита. Тя принадлежи към категорията жени Сати. Предаването на Сита е уникално, тотално. Равана бил незавършен мъж, докато Сита била завършена жена. Излъчването на съвършената жена е такова, че незавършеният мъж не смее да я докосне. Той дори не може да погледне към нея, само несъвършената жена може да бъде сексуална за него. Когато мъжът се приближава към жената сексуално, той не отговаря напълно за действията си. Незавършената жена също носи отговорност за това. Когато мъжът докосва жената сексуално, само половината отговорност е негова. Жената също е отговорна. Тя провокира кани, но поради пасивността и нейната агресивност остава незабелязана. Мъжът е агресивен, затова е очевидно, че той я докосва. Равана не можел дори да вдигне поглед към сита. Равана оставал безсмислен за сита. И въпреки това след войната Рама настоял за изпитание на сита с огън, за да се убеди в нейната невинност. Сита не възразила. Ако беше отказала изпитанието, щеше да загуби своето положение на Сати. Тя можела да настои и двамата да се подложат на изпитание с огън, защото кой знае с какви жени се е срещал Рама. Но подобен въпрос дори не възниквал в ума на сита, тя с готовност преминала през изпитанието с огън. Ако само веднъж се бе усъмнила в авторитета на Рама, тя би загубила своята позиция. В този случай нейното предаване не би било пълно, на такова предаване нещо не би достигнало до абсолютната тоталност. Ако за миг се бе усъмнила в необходимостта от изпитанието с огън, тя моментално би изгоряла. Но предаването било тотално – тъй като за Сита не съществувал друг мъж, освен Рама. Но ние смятаме за чудо това, че тя е преминала невредима през огъня. Дори обикновен човек, намирайки се в особено вътрешно състояние, ще премине през огъня и ще оцелее. Ако в състояние на хипноза на човека се внуши, че огънят няма да го изгори, той ще мине невредим през него. Обикновеният факир ходи по горещи въглени, но в този момент неговият вътрешен енергиен кръг е завършен и затворен. Съмненията разрушават енергийния кръг. Ако сянка на съмнение се прокрадне в мозъка на факира, ако той си помисли, че може да изгори, това непременно ще се случи. Двама факири скачат в огъня и виждайки това, вие си мислите: Тези двама могат да скочат и да не изгорят, защо тогава и аз да не мога, след което сами скачате в огъня и в този случай нищо няма да ви се случи. Съмняващият се няма да се осмели да стъпи в огъня. Ще остане в страни. Ако вътрешният контур е завършен и затворен, дори огънят не може да ви докосне. Затова е напълно разбираемо, че огънят не е причинил вреда на Сита. След проверката с огън Рама, все пак я е изгонил от своята държава. Но дори тогава Сита не задала нито един въпрос. Предаването на Сита било толкова тотално, че тя нямала причини за въпроси. Ако завършената жена достигне съвършенство в любовта към един мъж, тя прескача първите четири крачки в духовните практики. За мъжа е крайно трудно да направи това, тъй като умът му не е готов да се предаде. Интересно е, че дори агресията може да бъде съвършена. Но, за да стане съвършена агресията, участват мнозина, а не само вие. При предаването само вие отговаряте за съвършенството. Ако аз искам да се предам някому, въобще не е нужно да съобщавам за това. Но ако трябва да проявя агресия към някого, той също се оказва въвлечен в крайния резултат. По време на нашия разговор за шактипът, може да ви се е сторило, че на жените нещо не им достига, че по отношение на тях възникват осложнения. Вече казах, че в живота има правила за компенсация. При жените пътешествието се ускорява от тяхната способност за тотално отдаване. Мъжът не е способен на тотална любов, независимо от силата на чувствата си. Причината е в неговата агресивност и по-малка способност за предаване. Затова, ако първите четири тела на жената са завършени и слети в единно цяло, тя с лекота може да се отдаде на петото. Ако жената стане съвършена, тогава никаква сила не може да застане на пътя й. Тогава за нея не съществува никой, освен Бог. Този, когато тя обича, когато се намира в първите четири тела, за нея също става Бог. От този момент всичко съществуващо става Бог. В живота на Меера има една прекрасна случка. Веднъж тя тръгнала към Вриндаван. Свещенослужителят на един огромен храм бил дал обед, че никога в живота си няма да погледне жена. Затова на жените било забранено да влизат на територията на храма. Но Меера, разтворена в любимия Кришна, влязла направо в храма. Служителите се възмутили, казвайки, че влизането на жени е забранено, тъй като настоятелят не гледа към жени, на което Меера отвърнала. Странно. Аз смятах, че на света съществува само един мъж, Кришна. Кой е този втори мъж? Бих искала да го видя. Хората отишли при настоятеля и му разказали за Меера. Чувайки думите им, той стичал при Меера и паднал в краката й, казвайки. Безсмислено е да се нарича жена тази, за която съществува само един мъж. За нея проблемът за мъжете и жените е изчезнал. Падам в краката ти и моля за прошка. Като смятам някого за жена, аз се отнасям към себе си като към обикновен мъж. Но за жена на твоето ниво моето съществуване като мъж е безсмислено. Достигайки четвъртото тяло, мъжът става съвършен мъж. Той е преодолял две стъпала към подобно съвършенство. От този момент за него не съществуват жени, самата дума загубва всякакъв смисъл. Сега той е само силата на агресията, както и жената, достигнала четвъртото ниво, е силата на предаването. Сега те се превръщат само в енергии, загубвайки названието мъж и жена. Мъжката агресивност се развива с разнообразни югически практики, женското отдаване разцъфва по пътя на бхакти, любовта. Предаването става бхакти. Агресивността се превръща в йога. Сега разликата между мъжкото и женското се изразява само във външната физическа форма. Сега или капката пада в океана, или океанът в капката, резултатът е един. Капката на мъжа ще скочи в океана и ще се разтвори в него. Капката на жената ще се превърне в пропаст, поканвайки океана да я изпълни. Дори в това състояние жената остава негативна. Тя се превръща в отроба, поглъщаща в себе си океана цялата енергия на Вселената влиза в нея. Мъжът, дори на този стадий, не може да бъде приемащ. Той запазва качеството на силата, затова прави скок и потъва в океана. В самите дълбини на техните същества личността носи в себе си разделението на мъжко-женско до самия край на пребиваването на четвъртото ниво. Реалността на петото тяло обаче е абсолютно друга. Тук остава само душата. Тук няма никаква дискриминация, основана на полови различия. Следователно, по-нататъчното пътешествие е еднакво за всички. На четвъртото ниво различието остава, но то се отнася до това дали капката ще падне в океана или океанът ще се разтвори в капката. Крайният резултат е еднакъв. Ако жената пожелая да скочи в океана или мъжът поиска да се предаде, ще си създадат излишни трудности. Не забравяйте за възможностите за подобни грешки. В една от вашите беседи, казахте, че удълженият полуфакт води до възникване на електрически кръг около мъжа и жената. Какъв е този кръг, как се образува и как се използва по отношение на първите четири тела и по отношение на медитацията? Каква е формата на споменатото по-горе преживяване? Както вече казах, мъжът е половинчат, както е половинчата и жената. Двамата са енергия, електричество. Жената е отрицателният полюс. Мъжът положителният. При срещата на положителния и отрицателния електрически полюс, контурът се затваря и възниква светлина. Тази светлина е разнообразна в проявленията си почти невидима, видима рядко или видима за едни и невидима за други. Но кръгът се е създал. Обединението на мъжа и жената е толкова краткотрайно, че електрическата връзка не успява да се създаде и веднага се разпада за това са възникнали техники за удължаване на половия акт. Ако сексуалният акт продължава половин час, може да се види как електрически кръг обкръжава любовната двойка. Дори са направени снимки на подобни явления. В много примитивни племена сексуалното единство продължава дълго, създавайки по този начин кръг. В цивилизования свят е трудно да се намери такава затворена връзка. Колкото по-напрегнат е умът, толкова по-бързо завършва половият акт, по-бързо настъпва екулацията, защото напрегнатият ум се стреми не към самия акт, а към разтоварване на напрежението. На запад отношението към секса се е нивелирало към концепцията за кана с вода. Сваля се напрежението, отхвърля се товарът. След изхвърлянето на енергията настъпва усещане за изтощение, разтоварване. Едно е да се отпуснеш, съвсем друго – да се изтощиш. Отпускането означава, че енергията е вътре, а вие си почивате. При разсейването енергията се губи, след което лежите в пълно изтощение. При изхвърлянето на енергията, вие отслабвате, макар че смятате това за отпускане. С увеличаване на напрежението на запад, сексът се е превърнал в освобождение от напрежението, от налягането на вътрешната енергия. Много западни философи виждат в секса не повече полза, отколкото в кихането. Появява се гъдел в носа, вие кихате, умът се отпуска. Западът не е готов да признае в секса по-голяма ценност от това, но те са и прави, защото начинът, по който правят секс, действително не е повече от едно кихане. На изток също постепенно стигат до същото отношение, защото изтокът също започва да става напрегнат. Някъде в планините, в уединените пещери, все още можеш да срещнеш ненапрегнат човек. Той живее в света на планините и реките, Дърветата и тревите още не е докоснат от цивилизацията. В такива условия, по време на полов акт, е възможно създаването на затворен кръг. Съществуват тантрически техники, с чиято помощ е възможно създаването на кръга. Подобно преживяване е великолепно, защото само със създаването на затворения кръг е възможно да усетиш единение. Подобна цялостност, единение е невъзможно да се усети до момента на образуване на затворения кръг. Щом само кръгът се затвори, двойката, която се люби, вече не е две отделни същества. Те стават поток о единна енергия, единна сила. Нещо се изпитва като идващо и отиващо си, въртящо се, двете отделни същности изчезват. В зависимост от силата на такъв кръг, желанието за полов акт намалява, интервалите между половите актове се увеличават. Може да стане така, че след създаването на кръга, Стремежът към повторението му да възникне след година, защото по време на подобен акт настъпва пълно насищане, реализация. Да вземем един пример. Човек яде, а след това отива и си прочиства стомаха. При тези условия той не получава наслада от храната. Насищането идва не от поглъщането на храната, а от нейното освояване. Обикновено ние чувстваме, че актът на поглъщане на храната носи насищането. Това не е така. Насищането настъпва, когато храната се преработи. Сексуалният акт бива два вида. Единият прилича поглъщане на храната, другият на преработването. Това, което ние възприемаме като сексуални отношения, по-скоро прилича на поглъщане, а след това на повръщане и няма какво да се преработва. Ако нещо се преработи, удовлетворението е дълбоко и продължително. Обаче възприемането става само при възникване на затворения кръг. Енергийният кръг означава, че умовете на двамата партньори са се разтворили един в друг. Сега умовете не са два, а един. Телата са две, както по-рано, но протичащата в тях енергия е станала една. Такова състояние на сексуална погълнатост води до дълбоко удовлетворение, което е много полезно за йога и за медитиращия. При такова вътрешно сливане намалява потребността от външно сливане освободеното по този начин, време се използва за вътрешно пътешествие. Щом започне вътрешното пътешествие и настъпи сливането с вътрешната жена или вътрешния мъж, потребността от външен партньор отпада. За семейния човек терминът брахмачария означава, че половият акт трябва да бъде толкова удовлетворяващ, че между първия и втория акт да минат години, прекарани в брахмачария. Щом такъв период на брахмачария бъде достигнат, а търсещият се е отправил на вътрешно пътешествие, външната потребност от полуфакт изчезва. Говоря за семейните. За традиционните саняси, за тези, които са отхвърлили начина на живот на Мирянина, значението на брахмачария се свежда до сексуално обединение с вътрешната жена или вътрешния мъж. За тях съществува потребност от вътрешен полуфакт. Такъв човек трябва да намери средства за вътрешно сливане. Иначе само привидно ще избягва контактите с външните жени. А в същото време умът му мислено ще се предава на всички видове земна любов. Неговите опити да съхрани целибат ще доведат до голяма загуба на енергия, както това се случва при обикновения полов акт. И така, за традиционния санясин съществува малко по-различен път. Разликата е следната. Сексуалният съюз с външната жена е първата, начална крачка за Мирянина. След това на втората стъпка той се среща с вътрешната жена, докато традиционният санясин веднага се обединява с вътрешната жена. Първата стъпка е невъзможна за санясина. Глупаво е от традиционна гледна точка да се посвещава в саняс всеки човек. В действителност, инициацията в традиционния саняс е възможна само при условие, че първото тяло на човека е готово за срещата с вътрешната жена. Ако, вглеждайки се вътре, ние видим такава готовност, тогава настъпва инициацията в брахмачария. В противен случай този акт ще доведе до безумие и нищо повече. Но има хора, раздаващи инициации безразборно. След един гуру ходят хиляда санесини, след друг – две, и те самите не знаят какво правят. Готови ли са инициираните от тях за вътрешното, медитативно единение? Съвсем не. Повечето гуру дори нямат понятие за вътрешното сливане. Затова, когато при мен идват традиционни санясини, техният главен проблем е сексът. Миряните, които срещам, имат много проблеми, но главният проблем на традиционния санясин е сексът, докато това е само един от многото проблеми на мирянина. Умът на традиционния санясин е концентриран само около секса. Гуру му е показал множество средства, позволяващи да избягва сливането с външна жена. Но той няма и най-малка представа по какъв начин медитиращият може да се срещне с вътрешната жена. Затова избягването на външната жена става невъзможно. Такъв санясин може само да се прави, че избягва сексуални контакти. А и това е доста трудно. Биоенергията трябва да се движи на някъде. Външното изхвърляне на енергията може да се прекрати само в случай, че тя може да се движи навътре. Ако енергията не отива навътре, тя непременно ще бъде изхвърлена навън. Не е важно дали присъства жена в плът, изхвърлянето на енергията става и с помощта на въображаема жена. Същото въжи и за жените, като се отчитат разликите между мъжете и жените. За търсещата жена сексът не е такъв проблем, както за търсещия мъж. Познавам много монахини джайни, за които сексът не играе особена роля. Причината е в това, че женският секс е пасивен. Сексът се превръща в проблем, само ако е разбуден. Ако сексът остане недокоснат, може да изживееш целия си живот и да не се замислиш за възможността за съществуване на подобен проблем. Жените се нуждаят от инициации дори в секса. Щом мъжът въведе жената в секса, енергията в нея рязко се вдига. Но ако такова нещо не се случи, жената може цял живот да си остане девствена. Поради пасивността на жената, това не представлява трудност. Женският ум е неагресивен. Тя може да чака да чака безкрайно. По тази причина смятам за опасно да се инициира омъжена жена до тогава, докато тя не се научи да се обединява с вътрешния мъж. Може да се инициира девственица. Тя е в по-добро положение от момчетата. Тя може да чака спокойно, докато не я въведат в секса, защото тя не е агресивна. Ако няма вътрешна агресия, постепенно вътрешният мъж ще започне да се обединява с външната жена. Вътрешният съюз е по-достъпен за жените, отколкото за мъжете. Разбирате ли какво искам да кажа? Второто тяло на жената е мъжко, следователно агресивно. Затова, дори ако жената не намери външен мъж, това не е трагедия за нея. Ако тя не преживее секса от външен източник, вътрешният мъж ще прояви своята агресивност. Ефирното тяло ще започне да я покорява. Скоро тя ще се обърне навътре и ще се разтвори за вътрешното сливане. За мъжете вътрешното сливане е затруднено поради пасивността на второто тяло. То не може да предяви своите права пред агресивното физическо тяло. То ще приеме първото само ако физическото само се насочи към вътрешната жена. Това са разликите. При правилно разбиране, ние трябва да променим всички приготовления. Ако мирянинът успее да създаде затворен електрически кръг, това ще му окаже огромна помощ. Такъв кръг се създава и при вътрешното сливане енергийният контур обкръжава обикновения човек само по време на обикновен полов акт. Същият контур ще обкръжава човека 24 часа в денонощието, ако се е обединил с второто тяло. Енергийният кръг ще се разширява на всяко ниво. Първото изображение на Буда се е появило 500 години след смъртта му. Подобно нещо често се е случвало в историята на човечеството. В храмовете се покланяли на изображение на дървото Будхи Неговото изображение се поставило навсякъде, но мястото на Буда, седящ под дървото, оставало не заето. Изучаващите история и митология са заинтригувани от факта на отсъствие на изображението на самия Буда. Защо Буда е символизирай от дърво? И защо изображението му се появява едва след 500 години? Защо до тогава мястото под дървото е оставало празно? Тази тайна не могат да разрешат нито историците. Нито митолозите. Тези, които били виждали Буда, твърдели, че при съсредоточено наблюдение било невъзможно да видиш Буда. Оставало само дървото и енергийната аура. Неговото физическо тяло изчезвало. Ако съсредоточите вниманието си към мен, аз също ще изчезна, ще остане само креслото. Затова гледащите навътре твърдели, че е невъзможно да се види Буда, а виждащите само външното казвали, че Буда се вижда добре първото твърдение е по-истинно. 500 години било уважавано мнението на тези, които твърдели, че Буда е невидим, че със зрението може да се улови само дървото и празното място под него. Но подобна концепция работила само до тогава, докато съществували хора, способни на дълбоко видение. Когато броят хора на такова ниво намалял, станало трудно да се покланят само на дървото, затова след 500 години бил направен първият идол на Буда. Интересен факт. Тези, които гледали Исус от дълбочина, също не можели да го видят. Виждали само светлина. Виждащите Махавира забелязвали само излизащата от него светлина. Същото се отнася и за Кришна. Ако с тотална бдителност и внимание гледаме към хората с такова високо ниво на съзнанието, вижда се само светещата енергия. Не остава никаква личност след всеки две тела, виталната енергия нараства. След достигането на четвъртото тяло, виталната енергия достига пълен разцвет. След петото тяло остава само енергия. В шестото тяло тази енергия не е отделна, а единна с звездите и небесата. На седмото ниво изчезва дори това. В началото изчезва материята, а по-късно и енергията. На кое ниво медитиращият достига състоянието на неум Възможни ли са мисли без отъждествяване на съзнанието, субект или отъждествяването е съществено за мислите? Безупречното състояние на неум се достига при влизането в петото тяло, но не големи проблясъци са възможни и на нивото на четвъртото. Мислите продължават в четвъртото тяло, но медитиращият започва да наблюдава паузите между две мисли. До четвъртото ниво има само мисли, мисли и мисли. Ние дори не забелязваме, че между тях има паузи на четвъртото ниво се появява паузата, фокусът на вниманието се променя. Ако сте виждали геща рисунки, ще разберете какво имам предвид. Да предположим, че гледате изображението на отвора на стълба. Ако внимателно наблюдавате картината, струва ви се, че стъпалата водят нагоре, но ако продължите наблюдението, ще видите, че стълбата води надолу. Но най-интересното е, че е невъзможно едновременно да се видят стъпалата, водещи нагоре и водещи надолу. Виждаме едното, другото изчезва от погледа. Може да се нарисуват две обърнати едно към друго лица, изобразявайки очи, носове, бради. В началото виждаме двама разговарящи мъже, изобразени в черно. При внимателно разглеждане в белите пространства се появява изображението цвет на цветна саксия, а носът и очите се превръщат в контури на саксия вие не можете едновременно да видите и лицата и саксията. Колкото и да се стараете, не можете да видите двата предмета едновременно, гешталтът променя фокуса. До третото тяло, гешталтът на нашия ум е насочен към мислите. Идва рама, той се вижда, както се вижда и неговото идване. Празното пространство между рама и неговото идване или празните промеждутъци до идването на рама и след неговото тръгване остават невидими за нас. Вниманието се фокусира върху идването на рама, промеждутъчното състояние не се наблюдава. Изменението започва с четвъртото тяло. Съвършено внезапно за вас става очевидно, че идването на рама не е толкова важно. Когато рама го е нямало, тогава е имало празно пространство. След тръгването на рама също остава празно пространство. Празните пространства започват да идват с определена настройка на ума. Лицата изчезват, появява се цветна саксия. Когато вашето внимание е насочено към пустото пространство, вие не можете да мислите. Може да правите едно от двете. Докато виждате мисли, вие мислите. Но щом започнете да забелязвате празните пространства, вие ставате пусти отвътре. В четвъртото тяло такива състояния се сменят едно друго. Понякога виждате две лица, понякога саксия. Понякога наблюдавате мисли, понякога паузите между тях. Идват и мълчанието на ума и мислите. Разликата между мълчанието, тишината и пустотата е в следното. Тишината означава, че мислите още присъстват, променил се е само фокусът на вниманието. Осъзнаването се е преместило и се наслаждава на тишината, но мислите все още са останали, изместило се е само съзнанието. В този случай вниманието е концентрирано върху тишината. Но мислите понякога се връщат. Ако им се удаде да привлекат нашето внимание, тишината се загубва. И започват мисли. До последния момент на пребиваване в четвъртото тяло умът преминава от едното на другото. На петото ниво изчезват всички мисли, остава само тишината. Това не е крайната тишина, това е мълчание по отношение на мислите и речта. Тишината означава отсъствие на разговори. Пустотата означава такова състояние, когато няма нито тишина, нито реч. Не остават нито лица, нито цветни саксии, само празен лист хартия. Сега, ако ви попитат дали виждате лица или цветя, вие нищо не можете да отговорите. По отношение на втората част на въпроса, до третото тяло отъждествяването и мислите идват едновременно, между тях не съществува никакъв интервал. Вие и вашите мисли сте единни, вие не можете да се отделите от тях. Когато се гневите, не е правилно да се каже, че вие се гневите. Правилно е да се каже, че сте се превърнали в гнева, защото за да бъдете гневни, трябва да има възможност да сте и не гневни. Например, аз казвам, аз движа ръката си, ако ме попитате, а сега с при своята ръка, аз ще отговоря. Това е невъзможно. Ръката продължава да се движи. Тогава вие ще се заинтересувате какво имам предвид, твърдейки, че движа ръката. Аз ще ви кажа, че ръката се движи, защото ако аз движа ръката, то аз ще мога и да я спра. Ако не мога да спра ръката, то нямам право, и да я обявявам за моя собственост, поради това, че вие не можете да спрете мислите, пълното отъждествяване с тях продължава до третото ниво. До третото тяло вие сте мислите. До третото тяло, твърдейки, сражавайки се с мислите на човека, ние се сражаваме с самия човек. Ако кажем, това, което казваш, не е вярно, той никога няма да почувства, че са неверни думите му. В него ще възникне усещането, че той не е прав. Къвгите и конфликтите идват не поради твърденията, а поради аз, а, тъй като съществува пълното отъждествяване. Да нападнат вашите мисли, означава да нападнат вас. Дори ако кажете, че не възразявате, че нечия гледна точка не съвпада с вашата, в дълбочина ще почувствате, че противоречат на вас. Нерядко самият въпрос се отхвърля на страни, и ние започваме да воюваме само поради тази причина, че ни възразяват. Вие се придържате към определена гледна точка, само поради това, че това е била ваша идея. Вие сте я обявили за своя концепция. До третото тяло, включително между вас и мислите, няма никаква дистанция. Вие сте мислите. На четвъртото ниво започват проблясъци на разбиране на вашата отделеност от мислите. Но вие още не можете да спрете потока на мислите, защото още съществуват дълбоките корени на асоциациите. Горе вие усещате себе си като отделен клон. Седите на един клон, а мислите на друг, но в дълбочина вие и мислите, както и по-рано сте единно цяло. Следователно, такова разделение е привидно. Ние сме под впечатлението, че ако нашите връзки с мислите се разкъсат, мислите ще спрат, но те не спират. На по-дълбоко ниво връзката с мислите продължава на четвъртото ниво, започват изменения. Възниква усещане за отделеност от мислите, но мисловният процес, както и по-рано, остава механичен. Вие не можете нито да спрете мислите, нито да ги предизвикате към съществуване. Ако аз кажа, спри своя гняв и докажи, че ти си господарят, това ще бъде равносилно на изказване от типа «Прояви гняв, докажи, че ти си господарят». Щом ви се отдаде да проявите гняв по собствено желание, вие действително сте станали господарят. Тогава вие ще можете и да спрете гнева по всяко време. Интересен е фактът, че да се предизвика гнева е по-лесно, отколкото да се спре. Затова, ако искате да станете господар на емоциите, започнете с опити за предизвикване на гняв или друга емоция. В ситуациите на проява на гнева, вие сте спокойни, но в ситуацията на спиране на гнева, вие вече сте емоционално раздвижени, затова дори не осъзнавате себе си. Нима е възможно в такова състояние да се спрегневат, винаги е по-лесно да се започне експеримент, отколкото да се прекрати. Например, започнали сте да се смеете, но след това се оказва, че не е толкова лесно да спрете смеха. Но ако вие не се смеете, без труд можете да предизвикате смях. Тогава ще познаете тайната на смеха, откъде се появява и как става. Но вие ще научите и тайната на спиране на смеха и ще можете да го спрете. На четвъртото ниво, вие ще започнете да виждате, че вие и вашите мисли сте отделни едни от други, че вие не сте мислител. При появата на състоянието на неум се появява и свидетел, при появата на мислите свидетелят изчезва. В интервалите между мислите, вие осъзнавате своята отделеност от мислите. Тогава между вас и мислите изчезват всякакви асоциации. Но дори след това, вие оставате безпомощни наблюдатели, обаче всички усилия трябва да бъдат насочени в четвъртото ниво. Аз определих две възможности на четвъртото ниво дадената от природата и достиганата чрез медитация. Вие постоянно ще преминавате от едната в другата. Първата възможност са мислите, втората разбирането. В момента на достижение на втория потенциал вивека или разбирането четвъртото тяло отпада както и отъждествяването на съзнанието с ума. Когато достигнете петото тяло, отиват си две неща – четвъртото тяло и отъждествяването. В петото тяло вие можете да внесете мисли, а можете и да не ги внесете по свое собствено желание. Първите мисли ще станат средство и няма да зависят от отъждествяването. Ако искате да внесете гняв, вие ще го внесете. Ако искате да проявите любов, вие ще я проявите. Ако нищо не искате да проявявате, свободни сте да постъпвате както искате. Ако искате да спрете гнева в зародиш, можете да му наредите да спре. Каквато и мисъл да поискате да привлечете, тя ви се подчинява. Ако не желаете това, никаква мисъл няма силата да проникне във вашия ум. В живота на Горджиев има много такива примери. Смятали го за необикновен човек? Ако край него седели двама, той можел да гледа към единия си израз на лют гняв а към другия – с любов. Толкова бързо променял изражението си, че двамата си тръгвали с напълно различни впечатления. Независимо от това, че двамата са го срещнали едновременно, единият ще каже – това е много опасен човек, докато другият ще отбележи – той е преизпълнен с любов. Горджиев бил отвъд пределите на разбирането на заобикалящите го хора. Той може омигновено да променя изражението на лицето си. За него това не представлявало трудност, докато за околните не било лесно. Причината е в това, че в петото тяло вие ставате господари на самите себе си. Можете да изразите всяко чувство по собствено желание. Тогава гневът, ненавистта, любовта, прощаването, мислите стават обикновени играчки. Затова във всеки един момент можете да се отпуснете. Лесно е да се отпуснеш след игра, но да се отпуснеш от живота е крайно трудно. Ако само съм си играл на гняв, след вашето тръгване, аз няма да съм гневен. Ако си играе на разговор, след вашето тръгване няма да разговарям. Но ако процесът на разговора е жизнено важен за мен, аз ще продължа мислената беседа, дори след като си тръгнете. Дори ако няма кой да слуша, все пак ще остане един слушател. Аз, аз ще продължа разговора, защото това е моя живот. Това не е игра, след която може да си почина. Затова такъв човек продължава да говори дори нощем в съня си ние събираме около себе си тълпа и говорим пред нея. Той ще се бори и ще прави всичко, с което се е занимавал през деня. Той ще продължава да се занимава с това всичките 24 часа от денонощието, защото това е неговият живот, самото съществуване. В петото тяло се разбиват всички ваши отъждествявания. Тогава за пръв път ставате спокойни, пусти по собствено желание. Но при необходимост, вие можете да мислите. В петото тяло вие за първ път използвате собствената сила на мисълта. Правилно е да се каже, че до петото тяло мислите ви използват, а след петото вие използвате мислите. Преди това е неправилно да се казва аз мисля. На петото ниво вие разбирате, че вашите мисли съвсем не са ваши. Мислите на околните хора също проникват във вашия ум. Но вие не осъзнавате, че вашите мисли могат да принадлежат на някой друг. Ражда се Хитлер и цяла Германия се прониква от неговите мисли, но всеки немец смята тези мисли за свои собствени. Динамичната личност внедрява своите мисли в умовете на другите, където те се превръщат в ехо. Динамизмът е толкова сериозен, колкото и дълбок. Например, от времето на Исус са е изминали 2000 години. Мислите форми, оставени в света, до сега проникват в умовете на християните, които ги смятат за свои мисли. Същото може да се каже за Махавира, Буда, Кришна и други. Всеки вид мисли на динамичния човек, били те божествени или дяволски, се улавят от човешките умове. Влиянието на Тимур или Чингисхан върху умовете ни още не е изчезнало, както и влиянието на Кришна или Рама. Техните мисли форми вечно кръжат около нас и ние сме способни да уловим тези мисли форми, водещи ни до особено състояние на ума. Винаги става така, че ако сутрин човек е много добър, вечерта се превръща в истински дявол. Сутрин той се движи на вълните на мислите на Рама, вечерта може да улови мислите на Чингисхан. Разликата е породена от възприемчивостта и времето. Просекът винаги идва да проси сутрин, защото след изгрев вибрациите на дявола са минимални. След като слънцето се умори по време на продължителното си пътуване по небето, Дяволското влияние набира сила, затова просекът вечерта губи надежда за милостиня от другите. Ако сутрин просекът поиска две рупии, те няма да му откажат веднага. Вечерта е много по-трудно да се каже да на просека. Вечерта човек е уморен от работа, сега е напълно готов да откаже. Сега той има съвсем друго състояние на ума, както и цялата обкръжаваща го атмосфера. И така, мислите, които смятаме за наши, не ни принадлежат. Подобен опит ще преживеете едва след достигането на петото тяло. Ще се удивите да видите как и идват и си отиват мислите. Появява се мисъл, после си отива, вкопчва се в нас, после ни оставя сами. Мислите са множество, много противоречиви мисли, оттам и объркаността в нашите умове. Ако мислите ви принадлежаха, нямаше да има причина за смущение. С едната ръка вие държите Чингисхан, с втората Кришна. От тук идват всички конфликти и недоразумения. Двата потока мисли ви чакат, само щом проявите готовност, и те проникват във вас. Те присъстват навсякъде около вас. Вие ще познаете това след пълното разрушаване на отъждествяването. Най-голямата промяна ще бъде това, че до тогава вие сте имали мисли, сега вие ще мислите. Между двата процеса има огромна разлика. Мислите са автоматични, те идват и си отиват, те са вечни чужденци. Мисленето е наше, а мислите винаги са чужди. Мисленето започва във вас при достигането на петото тяло. След това вие вече сте способни да мислите. От този момент преставате да събирате мислите на другите. Мисленето на петото тяло не се превръща в товар за вас, защото сега то е ваше. Мисленето, зародило се на нивото на петото тяло, може да се нарече мъдрост, разбиране и така нататък. На петото ниво вие притежавате собствена интуиция, собствено разбиране, собствен интелект. На петото ниво завършва влиянието на външните мисли. В този смисъл, вие ставате господари на самите себе си. Вие достигате своята същност. Вие ставате самите себе си. Сега вие ще имате собствени мисли, собствена сила на мисленето, собствени очи и собствено виждане. След това при вас може да дойде само това, което вие сами искате. Това, което не искате, няма да посмея да ви доближи. Сега, господар, ставате вие. Въпросът за отъждествяването вече не възниква. В шестото тяло мисленето също не е необходимост. Мислите са необходими само до четвъртото тяло, на петото са необходими както мисленето, така и мъдростта. На шестото завършва и това, тъй като потребността от тях отпада. Вие ставате космоса, вие ставате един избрахман. Сега няма друго. Всички мисли винаги са свързани с другите. Мислите до четвъртото тяло са неосъзната връзка с другите. Мислите на петото ниво са осъзната връзка, но те, както рано, са свързани с другите. Защо са нужни мисли? Те са нужни само за установяване на взаимоотношения с другите. Но след шестото тяло не остава никакъв друг, с който да се установяват отношения. Всички отношения завършват. Остава само космическото. Сега аз и вие сме единно цяло. Сега няма причина за мисли. Шестото е Брахман, космическата реалност, където отсъстват мисли. В Брахман няма мисли, затова може да се каже, че в Брахман има знание. Мислите, съществуващи до четвъртото тяло, са неосъзнати. Това са мисли, съдържащи дълбоко невежество. На петото ниво ние достигаме познанието за нашата вътрешна същност, но оставаме невежи по отношение на това, какво са другите за нас. От тук и потребността от мисли на петото ниво. На шестото ниво няма нито външно, нито вътрешно. Има само това, което е. Следователно, на шестото ниво съществува само знание, но няма мисли. На седмото ниво не съществува дори знание, защото вече няма знаещ. Няма и познаваемо. Седмото ниво не е лишено от знание, то излиза отвъд предела на знанията. При желание, то също може да бъде наречено състояние на невежество. Затова човекът на абсолютното съзнание и абсолютно невежият човек обикновено си приличат, дори поведението им е сходно. Просветленият старец често прилича на дете. Разликата между тях е огромна подобие съществува само на повърхността. Понякога просветленият пророк се държи като дете. Понякога в детето забелязваме проблясъци на святост. Понякога просветленият прилича на абсолютен глупак, по-глупав, от когото не можеш да намериш. Разликата е в това, че светецът е отишъл отвъд пределите на знанието, докато детето още не е достигнало този предел. Сходството е в това, че и двамата са извън знанието. В кое тяло се достига самадхи? В действителност съществуват няколко вида самадхи. Първото от тях се случва на границата на четвъртото и петото тяло. Запомнете, самадхи не е преживяване на едно ниво. То винаги се случва между два плана, това е периодът на свечеряване – Времето на залеза. Точно така може да се попита дали свечеряването принадлежи на деня или на нощта. Свечеряването не е собственост нито на деня, нито на нощта. Това е събитие, което се случва между деня и нощта. Същото е и при Самадхи. Първото Самадхи настъпва между четвъртото и петото ниво. Това Самадхи води до самореализация. Второто Самадхи настъпва между петото и шестото ниво и води до космическо знание. Третото самадхи, настъпващо между шестото и седмото ниво, води до нирвана. Така че съществуват три вида самадхи, достигани при прехода към всяко от последните три тела. Не трябва да забравяме и за лъжливото самадхи. То се случва на четвъртото ниво и не е самадхи в истинския смисъл на думата, макар и да изглежда такова. Японските дзен будисти го наричат сатори. Това е лъжливо самадхи. Подобно състояние достига художникът, скулпторът, музикантът, който напълно се разтваря в своето творчество, преживява неизказано блаженство. Това е преживяване на четвъртото, психическото ниво. Ако при вида на изгряващото слънце, разцъфващото цвете или звука на прекрасна мелодия, умът напълно се разтваря в ставащото, настъпва лъжливо самадхи. Лъжливото самадхи може да се постигне под хипноза или лъжлив шактипът, както и с помощта на алкохол, марихуана, LCD, хашиш и така нататък. Така че в действителност съществуват четири вида самадхи, три от които са истинни и се случват последователно. Четвъртият вид е абсолютно лъжливо преживяване. Ако няма реално преживяване, а само усещане за самадхи, това може да въведе в заблуждение. Мнозина са се поддавали на иллюзията благодарение на Сатори. Но Сатори не е процес на преход от четвъртото на петото ниво, той изцяло принадлежи на четвъртото тяло. Трите истински самадхи се преживяват именно при прехода от едното тяло в другото. Самадхи е входната врата, проходът. Между четвъртото и петото тяло е първото истинско самадхи, когато настъпва самореализацията и човек познава самия себе си. Може да се остане на това ниво. Обикновено хората спират на лъжливото самадхи на четвъртото ниво, защото това е много лесно, не е нужно да изразходваш много енергия, никакво усилие. Първото истинско самадхи при прехода към петото ниво е много трудно. Най-труден е преходът от шестото към седмото ниво. Третото самадхи се нарича ваджрабхед, пронизване на мълния. Това е най-трудното самадхи, защото тук се извършва преход от съществуването в несъществуването, това е скок от живота в смъртта. Първото самадхи се нарича атма самадхи, второто брахма самадхи, третото нирвана самадхи. Най-първото и лъжливо самадхи се нарича сатори, от него трябва да се пазите, тъй като то е лесно достижимо. Още един метод за проверка на истинността на самадхи. Ако преживяването е вътре в определено тяло, то е лъжливо. Преживяването трябва да се случи между плановете. Погледнете вратата, тя вътре в стаята ли е? Нейното предназначение е да бъде между двете стаи и да води в следващата. Защо за символ на кондалиния избрана змия? Разкрите, моля, всички причини. Символът, избран от теософите, изобразява змия, хапеща собствената си опашка. Мисията на Рамакришна е избрала змия, чиято опашка докосва главата. Обяснете какъв е смисълът. Символът на змията е преизпълнен със значение. Може би няма по-удачен и подходящ символ. Не само кондалини, но и змията са претърпели множество промени, когато са били разнасяни като символи по страни и континенти. Няма нито една религия в света, в която в една или друга форма да не се използва символът на змията. Причината за това, е, че змията притежава много качества, асоциирани с кондалини. Първото, което идва на ум при споменаването на змията, е пълзящо, прокрадващо се движение. Действително, за пръв път, кондалини се преживява като нещо движещо се отвътре. Нещо пълзи като змия. Втората асоциация е свързана с това, че змията няма крайници. И все пак се движи. Змията няма средства за придвижване, а само енергия. И все пак се движи. Третата асоциация е свързана с това, че в спокойно състояние змията лежи на вита на пръстени. Спящата в нас кундалини също почива в тази форма. Когато дългото създание трябва да се вмести в ограничено пространство, то се свива на кълбо, няма друг начин. Огромна сила е съсредоточена в малко пространство, затова и се налага да се свие. Събуждайки се, змията разтваря своите пръстени един след друг. Пръстенът се разтваря според обема. Същото усещаме при издигането на енергията на кондалини в нас. Понякога змията игриво поставя върха на опашката си в устата. Подобно положение на опашката е много символично. Мнозина признават ценността на този символ. Той предполага, че когато кондалини се пробуди напълно, тя се превръща в кръг, образувайки собствен вътрешен енергиен кръг ако символът е предназначен за обозначаване на мъжката садхана, мъжката духовна практика, змията държи върха на опашката в устата си, изображението е агресивно. Ако символизира женската садхана, женската духовна практика, върхът на опашката само докосва главата. Това е предаваща се, подчиняваща се опашка. В това е единствената разлика. Самата опашка на змията е преизпълнена със смисъл. Опашката е много по-тънка в сравнение с масивната глава. При пълното събуждане Кондалини достига Сахасрара. Тя се разтваря като качулка на кобра, разширява се до огромни размери, което напомня внезапното разцъфване на хиляди цветове. Тогава опашката изглежда много малка. Великолепен е видът на змията, издигаща се в цял ръст. Тя стои много изправена само на върха на опашката си. Това прилича на чудо. Змията е безгръбначно, няма кости и все пак е в състояние да извърши такова действие, което е невъзможно само с помощта на вътрешната жизнена енергия, тъй като змията не притежава други средства за поддържане на тялото си в вертикално положение. Тя стои само благодарение на собствената си воля, без да има материална основа, на която да се опре. Същото се случва и при пробуждането на кундалини. Няма никаква физическа подкрепа, само нематериална енергия. Това са някои причини за избора на змията като символ. Има и други основания. Змията сама по себе си е много невинно същество, затова Бог шива, наричан още невидимият шива, се изобразява с змия на главата. Сама по себе си змията никога не причинява вреда, но ако бъде разтревожена, тя се превръща в най-опасното създание. Същото може да се каже и за кондалини. Това е много невинна сила. Тя няма да ви тревожи. Но ако бъде обезпокоена по неправилен начин, вие ще се окажете в много трудно положение. Кундалини е много опасна. Затова символът на змията ни напомня, че не трябва да тревожим кундалини на празно. По цял свят змията се смята за символ на мъдростта. Исус учи. Бъдете мъдри като змията, кротки като гълъба. Змията е много умно създание бдително, внимателно и бързо. Кундалини също притежава такива качества. Чрез нея се достига висотата на мъдростта. Тя е мълниеносна и могъща. Във времената, когато змията е била избрана за символ, може би не е имало по-прекрасно същество. Дори днес е трудно да се намери такова. Може би в бъдеще ще се появи нов символ, например ракета. Бъдещите концепции могат да открият асоциативна връзка между кондалини и междупланетните кораби, чието пътешествие е подобно на кондалини. Корабът лети от една планета до друга, между които има само вакуум, пустота всяко време избира своя собствен символ. Символът на змията е бил избран през времената, когато човекът е бил близо до животинското царство. Всички символи от това време са асоциации с едни или други животни, защото тогава за човешкото знание е било достъпно само това. Тогава не сме могли да кажем, че кундалини напомня електричество, но днес използваме на широко този термин. Преди 5000 години от електричеството не е имало и помен но змията притежава качеството на електричеството. Трудно е да го повярваме, защото много от нас нямат собствен опит. За нас змията остава мит. Неодавна в Лондон се провело допитване, в хода на което се изяснило, че 700 000 деца никога не са виждали крава. Децата, които не са виждали жива крава, най-вероятно нямат никакво понятие от змиите. Затова целият им способ на мислене и рефлекси, както и символизма, ще бъде съвършено различен. Сега змията вече не играе важна роля в живота ни. Някога тя е обитавала в съседство с нас 24 часа в денонощието. Именно тогава човекът е видял нейния ум, бързина на реакциите, лекота на движенията. Именно в онези времена човек е разбрал колко опасно създание може да се окаже разтревожената змия. Възникнали много легенди за това как змията пази малки деца. Тя е толкова невинна, Имало е случаи, когато змията е встъпвала в битка с много силен човек и е излизала победител. Така че двете възможности присъстват в едно. Човек трябва да бъде крайно бдителен в присъствието на змия. Знанието за кундалини се е появило приблизително по същото време, затова хората наблюдавали сходството в качествата на кундалини и змиите. Всички символи са преизпълнени с смисъл, ако са дошли до нас от дълбините на вековете. Те определено носят в себе си своя ритъм, и съответствие. Но днес всичко е на границата на разрухата. Символът на змията няма да оцелее дълго. Ние не можем да наричаме кондалини змийска енергия, защото къде днес са бедните змии? Те повече не живеят край нас. Всички връзки са прекъснати. Ние не ги виждаме дори по пътищата. Затова възниква подобен въпрос. Причината е в отсъствието на връзка. Такъв въпрос не би могъл да възникне преди, когато змията е била единственият символ. Има един известен израз – пробуждащата се кондалини се храни с плът и кръв. Какво означава това? Подобно изказване е изпълнено със смисъл. Когато кондалини се издига, в тялото настъпват множество трансформации. Когато и да възникне новата енергия, предишният химически състав на организма напълно се променя. Измененията са неизбежни функциите на човешкия организъм са толкова разнообрази, че ние не се досещаме за много от тях. Да вземем, например, скъперничеството. На пръв поглед това е само качество на ума, но ето, че и тялото става скъперническо. Тялото на такъв човек започва да събира тези вещества, които могат да му потрябват в бъдеще. То продължава да ги трупа без никаква причина, докато не се превърнат в препятствие, внасящо дискомфорт. Сега да поговорим за страхливеца. Неговият организъм събира всички елементи, провеждащи страха. Да предположим, че тялото е готово да трепери от страх, но няма нужните средства. Как ще постъпи в този случай? Вие изисквате от тялото страх, а то не притежава нужните секрети и хормони. Какво да прави? Затова тялото прави запаси с оглед на вашите изисквания. Човек, който изпада в ужас и се облива в студена пот, има на свое разположение мощни потни жлези. Подобна подготовка е крайно необходима, защото в продължение на един ден могат да настъпят многократни изисквания да се изплаши. Затова тялото натрупва елементи в съответствие с изискванията на нашия ум и дори повече. При промяна в ума се променя и тялото. Когато кондалини се издига, настъпва тотална промяна на целия организъм. В процеса на такава трансформация може да се намали масната тъкан, да се съкрати кръвообращението но намаляването ще бъде в строго съответствие с вашите потребности. Ще останат толкова плът и кръв, колкото са нужни за нормалната жизнена дейност на организма в новото състояние. Всичко останало ще изгори. Само тогава вие накрая ще се почувствате леко, само тогава ще можете да излетите във вътрешните небеса. Изказването, че пробудената кондалини се храни с плът и кръв, е вярно. Медитиращият трябва да се придържа към особена диета и начин на живот, иначе ще се появят проблеми. При издигането на кондалини се изработва огромно количество вътрешна топлина, защото това е електрическа сила. Това е енергия с високо напрежение. Символът на кондалини не е само змията, но и огънят. Този символ също е добър. Кундалини ще гори във вас с неугасващ огън. Много ще изгори в неговите пламъци. В резултат на пробуждането на кондалини ще се появи известна сухота. Следователно, необходимо, е личността да бъде много хармонична и да има развити канали за протичане на електричеството. Да вземем, например, един гневен и раздразнителен човек. Ако неговата кондалини се пробуди, няма да му е леко. Доброжелателният, изпълнен с любов човек притежава дълбока химическа хармония, която придава плавност. Издигането на кондалини няма да му причини вреда. Всичко, което се говори по този повод, трябва да бъде съобразено с всички тези детайли. Горното изказване е доста грубо, защото изкуството за изразяването в онези времена не е било развито в достатъчна степен, а и самият подход е суров, незавършен, но изречението е истинно. Плътта ще гори, както и кръвта, както и мозъка, защото ще настъпят тотални изменения. Вие ще станете абсолютно различни хора. Всички предишни конструкции са подложени на изменения. Медитиращият трябва постоянно да помни за това, и съответно да се готви за преживяването. 9. Окултните дълбини на Кундалини и духовността. В медитативния лагер в Наргол, вие казахте, че всички йога практики Асани, Мудри, Пранаяма и Бандха са били открити в медитативни състояния. В различните медитативни състояния тялото приема определени позиции, по които може да се съди за дълбочината на медитацията. Накратко казано, възможно ли е да се създаде такова вътрешно състояние, приемайки определена поза? В такъв случай, може ли да се достигне до медитация, използвайки разнообразни асани, мудри и така нататък? Какво е тяхното използване и значение? Първо ще се обърнем към преживяването в медитацията. Именно в нейния процес е била открита способността на тялото да заема определени пози в зависимост от определено състояние на ума. Например, когато сте изпълнени с любов, изразът на лицето ви е един, когато се гневите, съвършено друг. В гнева си стискате зъби, свивате и умруци, а тялото е готово за нападение. Ако сте в състояние на прощаване, изразът на очите е мек, дланите са разтворени. Човек, изпълнен със състрадание, не е способен да стиска юмруци. Точно както свитите юмруци са знак за готовност за борба, така и затворените длани свидетелстват за свобода от желание за свада. Разтворените длани символизират уверение в защитеност. Свитият и умрук предупреждава другия за опасността. Природата на тялото е такава, че то действа в съответствие със състоянието на ума. Тялото следва ума. То винаги е отзад. Затова обикновено знаем как ще постъпи човек в състояние на гняв и как от любов. Но не ни е известно как ще реагира той на по-дълбоки състояния на ума. При възникването на дълбоките състояния на ума много неща се случват и с тялото. Мудрите, асаните, жестовете разказват за вътрешните промени. Асаните са възникнали по време на подготовката за определени вътрешни състояния. Мудрите са се появили по-късно, те информират за вътрешното състояние на личността. В процеса на вътрешни изменения тялото е принудено да се приспособява към тях. При пробуждането на кондалини тялото е принудено да заема най-необичайни пози, за да помогне за свободното протичане на енергията. Гръбнакът се извива, позволявайки на енергията да се издига. В това взима участие и главата. Да вземем един пример. При пробуждането тялото заема вертикално положение. Когато спим, тялото лежи, не може да стои или да седи. Да предположим, че на Земята има човек, който от рождението си не знае какво е сън. Той никога не е лягал. Ако след 30 години той поиска да заспи, за пръв път в живота си ще легне. Първо се е променило състоянието на ума и той заспива. Но новото положение го заинтригува, тъй като никога преди тялото му не е заемало хоризонтално положение. До този момент е седял, ходил, но никога не е лягал. Сега е принуден да легне, за да възникнат вътрешните условия за съня. Ако тялото лежи, умът много по-лесно навлиза в определено състояние. Но всички хора приемат различни пози по време на сън, защото състоянието на ума на всеки човек е различно. Например, дивакът от примитивно племе няма да използва възглавница, но за цивилизования човек е немислимо да заспи без нея. Дивакът мисли толкова малко, че притокът на кръв в главата му е незначителен за съня е крайно важно притокът на кръв да бъде колкото се може по-малко. Ако притокът е твърде силен, не можете да заспите. Ако нервните окончания на мозъка не са отпуснати, не можете да се отпуснете и вие, кръвта ще продължи да се движи към мозъка. Тогава вие поставяте още една възглавница и още една. Колкото по-образован и цивилизован е човек, колкото е по-културен, толкова повече възглавници са му нужни. Шията трябва да бъде в почти вертикално положение, за да се предотврати притокът на кръв в мозъка на такъв човек. Положението на тялото съответства на състоянието на ума. Затова при пробуждането на вътрешната енергия и нейното движение започват да се формират различни асани. Различните чакри също водят тялото до различни асани. При зараждането на определено вътрешно състояние се променя положението на ръцете, изразът на лицето и очите. Същото се случва и в медитация. В резултат човек започва да се замисля за възможностите на обратното. Може ли да влезе в състояние на медитация, ако заеме определена асана? Това трябва да се разбере. В медитацията всички тези процеси се случват и все пак те не са задължително условие. Накратко казано, не всички медитиращи преминават през еднакви положения на тялото. Едно условие трябва да запомните веднъж за винаги състоянието на тялото и ума на един медитиращ се различава от състоянието на тялото и ума на друг медитиращ, затова не всички ще преминат през едни и същия сани. Например, ако притокът на кръв в главата е недостатъчен, то медитиращият, без сам да знае това, заема сиршасана, стойка на глава. Не всички медитиращи трябва да стоят на главата си, защото притокът на кръв към главата на всеки го е различен. Затова асаните се формират индивидуално в зависимост от необходимостта. Ако ние сами си изберем асаните, а след това ги практикуваме, ние не знаем коя от тях е полезна или необходима. Асаните могат да причинят вреда, а не само да носят полза. Ако определен медитиращ не се нуждае от тях, асаните могат да причинят само вреда. Ако се нуждае, помощта им ще бъде голяма. Една от трудностите е в неувереността. Друга е в това, че когато нещо се случва вътре и едновременно нещо започва да става отвън, енергията се стреми навън. Ако извършваме външна постъпка, тя може да остане просто като физически жест. Както вече казах, в гнева юмрукът се свива автоматично. Обаче съвсем не е задължително при свиване на юмруците да се разгневим. Може да разиграем престорен гняв, като оставаме абсолютно недокоснати отвътре. Обаче, ако желаем да провокираме вътрешен гняв, Свитите и умруци могат много да помогнат, но не може със сигурност да се каже, че резултатът ще бъде положителен. Ако избираме между свиването на умруците и тяхното неизползване, възможността да възникне вътрешен гняв в първия случай е по-вероятна. Ако човек е в състояние на покой, ръцете му заемат необходимата мудра. Но ако той практикува тези мудри, не е възможно да се гарантира, че умът му ще достигне до състояние на покой. И все пак, определени положения на тялото помагат на ума да се успокои. Тялото показва своята готовност за сътрудничество, останалото зависи от ума. Но измененията на тялото не означават задължително изменение на ума и причината е в това, че тялото винаги следва ума. Именно за това, след изменението на състоянието на ума се променя и тялото, то създава възможност за изменение на ума. Макар че измененията не са задължителни. От тук и е опасността от иллюзиите. Човек може да продължи да изпълнява Асани и Мудри, смятайки, че е достигнал всичко. Такова нещо се случва. Хиляди години хората са практикували Асани и Мудри, смятайки, че практикуват йога. В резултат концепцията за медитация постепенно се е изгубила в йога. При думата йога, садхана в ума, веднага се появяват Асани, Мудри, Пранаяма и така нататък. Затова винаги настоявам, че ако потребностите на медитиращия са напълно разбрани, определени позиции на тялото оказват огромна полза. Но резултатът не винаги е задължителен. Затова отдавам предпочитание на вътрешната работа, а не на външната. Ако нещо започва отвътре, може да се постигне неговото значение. Да предположим, че медитиращият седи в медитация и аз чувствам, че вътре в него всичко е готово да се разплаче, но той отчаяно се сдържа виждам и това, че ако се разплаче, ще започне да се движи и ще настъпи катарзис. Но той се страхува да плаче и се въздържа. Ако го посъветвам да не се сдържа, а да плаче, в началото той ще се преструва. Но след две-три минути риданията ще станат истински. Накрая импулсът към риданията ще изкочи отвътре навън. Процесът на сълзите ще премахне бариерата и това, което трябва да излезе, ще излезе. Друг медитиращ желая танца, но също се сдържа. Ако го помолиш да танцува, в началото ще има представление. Танцът не е дошъл отвътре, но с първите танцови стъпки ще възникне възможността танцът да пробие навън и външният танц ще се разтвори във вътрешния. Обаче, ако вътре няма танц, а ние караме медитиращия да танцува, нищо няма да се случи. Необходимо е да се отчитат множество фактори. Условията са твърде много. Ако не искате да си изясните всичко поради сложността му, по-добре е да започнете с вътрешното и да позволите на всичко да се случва спонтанно. Не спирайте външните събития, не се борете с тях. Тогава всичко ще стане от само себе си. Каква е физическата и психическата разлика, която се проявява при седящо и лежащо положение по време на динамична медитация? Разликата е огромна. Както казах по-рано, Дълбоко вътре всяко положение на тялото е свързано с съответно състояние на ума. Лежащият човек лесно заспива, стоящият по-лесно остава буден. И обратното. Съществува страх, че медитиращият може да заспи. Ако той стои, това помага за преодоляване на този страх. Втората част от техниката е фокусирана върху състоянието на наблюдение, свидетелстване, осъзнаване. За начинаещия е трудно да запази осъзнатост в легнало положение, но с практиката идва и навикът. Ако стоим, намалява се възможността за хипноза на началния стадий, водещ до транс. Съществува и още нещо. Когато стоите, движенията на тялото са свободни. Когато легнете, вие не позволявате на тялото да се движи по свое желание. Ако седите, половината тяло не участва в това, което се случва. Да предположим, че краката искат да танцуват а вие седите, значи те не могат да изразят себе си в танца. Вие дори не ще почувствате това желание, защото сте лишили краката си от възможността да се изразяват. Ако стоите с тъпалата, сами ще започнат да се повдигат и вие ще узнаете за тяхното желание. В седнало положение е невъзможно да се улови толкова фин намек. Традиционната поза за медитация се е появила с цел потискане на всички телесни движения. Ситхасана, падмасана и сукхасана Усилено се практикуват преди началото на обучението в медитация, за да се изработи възможността за спиране на тялото. Но възможността за издигане на енергията съществува от самото начало, в резултат на което се случват много неща. Вие чувствате желание да скачате, бягате, пеете, танцувате. Подобни емоционални действия винаги се асоциират с умопобъркване. Малоумните в повечето случаи плачат, смеят се, танцуват или скачат ако медитиращият постъпва по същия начин, той ще създаде впечатление за безумие. Всички седящи асани се практикуват за пълен контрол над тялото, за да не приличаме на безумни в очите на обществото. В такова положение медитиращият изглежда напълно прилично. В наши дни, при практикуването на подобни асани, краката напълно отичат. Долната част на тялото е твърде тежка, като храм или пирамида, широка в основата, тясно горе. При такова положение на тялото, възможността за движение се свежда до нула. По време на стоеш, възможността за движение достига своя максимум. В това положение, сдържащият фактор е изключен. Когато кръстосете крака и седнете, създавайки неподвижно положение, голяма част от вашето тяло е притисната от гравитацията. Но и това не е достатъчно. Ръцете също заемат фиксирано положение, което ги лишава от възможността за движение. Гръбнакът е прав. И неподвижен. Преди да ви позволят да влезете в медитация, вие трябва достатъчно дълго да практикувате подобния сани. При моя подход проблемът е право противоположен. От моя гледна точка, между нас и побърканите няма фундаментална разлика. Ние само потискаме своето безумие. Може да се каже, че ние сме нормални луди или нормално безумни. Толкова много общо има между нас и побърканите. Тези, които са отишли малко по-напред в безумието, се оказват в затруднение, но безумието е заложено в нас и то се опитва да намери изход. Когато сте разгневени, за кратко загубвате ума си. В такива моменти извършвате постъпки, които не сте изсънували в съзнателно състояние. Обсипвате другия с оскърбления, хвърляте камъни, чупите мебели. Можете дори да скочите от прозореца и въобще да направите каквото искате. Ако един луд прави нещо подобно, ние можем да разберем постъпката му, но когато нормален човек прави същото, ние казваме, че той просто е бесен. Но ако безумието не присъстваше вътре в нормалния човек, то не би се проявило и външно. Цялото безумие е в нас, а ние сме просто негови пазители. Според моето разбиране, преди да навлезеш в медитация, необходимо е да изхвърлиш от себе си всичко това. Колкото повече се освобождавате от такива безумства, толкова по-леко става на вашия ум. Докато за старите техники, използващи ситхасана, са нужни много години, новият метод води до този резултат за броени месеци. При старите методи за реализация отиват много животи, при новите само месеци. Вътрешното безумие трябва да бъде освободено, но при стария метод катарзисът настъпва на нивото на ефирното тяло, а при новия. На нивото на физическото. Новият метод е съвършено различен, защото смехът, сълзите, танца и така нататък винаги са вътре във вас, така че е съвършено необходимо да ги освободите. Ако практикувате абсолютно спокойствие на тялото в продължение на много часове, катарзисът настъпва на нивото на ефирното тяло. Тогава това преживяване ще бъде невидимо за околните, този катарзис ще бъде усещан само от вас, по такъв начин, вие се защитавате от обществото. В този случай никой няма да узнае, че вие танцувате, смеете се или плачете, тъй като всичко това се случва вътре, като в съня. Вие танцувате вътрешно, смеете се вътрешно, но вашето физическо тяло с нищо не показва вътрешното състояние. По-моему, не трябва се полагат толкова усилия за незначителни неща. Безсмислено е да се кара търсещият да губи цели години за физическа дисциплина, преди да бъде допуснат до медитация. Има и други възможности. Ако човек стане професионалист в контрола над физическото тяло и пълното му потискане, напълно възможно е нито една вибрация да не възникне в ефирното тяло, то да стане абсолютно инертно. При такива условия е напълно възможно да не възникнат по-дълбоки вътрешни процеси, вие просто сте се научили да седите неподвижно, като жива статуя. В подобни условия, когато всички вътрешни процеси са потиснати, напълно са основателни опасенията, че индивидуумът може да си загуби ума. В миналото мнозина медитиращи са си губили ума. Предлаганият от мен метод, практикуван сред психично болни в продължение на няколко месеца, ги е извеждал от измененото състояние на психиката. Едва ли нормален човек ще си загуби ума, практикувайки динамична медитация, защото при тази методика вътрешната лудост не се потиска а излиза навън. Старите методи са довели мнозина до умопобъркване, но този факт внимателно е крит зад завуалирани фрази. За такъв човек казвали, в своя екстаз той достига до безумие, но този екстаз е божествен, той е светец. Но фактът си остава факт, човекът става напълно луд. Той с такава сила потискал някои неща в себе си, че те напълно излезли изпод контрола му. Методът на динамичната медитация я изпълнява две задачи. Първата – очиства ви от натрупаните нечистоти в момента на катарзиса. Първо трябва да станете леки, след това започва вътрешното пътешествие. Това, което изглежда безумие в тази техника, в действителност е процес на освобождаване от вътрешното безумие. По моето разбиране, това, което се крие вътре, трябва да излезе навън, а заедно с него ще си отидат тежеста, напрежението, безпокойството. Най-интересното е това, че когато ви обхване безумието, не се опитвайте да го контролирате. Именно вие сте господари на собственото си безумие. Щом дойде осъзнаването на този факт, безумието вече никога няма да ви хване. Погледнете човека, който танцува, пее, плаче по собствена воля. Той постъпва като безумец. Но има една разлика при безумните всичко това става само, докато медитиращият сам го привнася. Без пълното съдействие на медитиращия такова безумие няма да продължи и секунда. По собствено желание той е способен да спре безумните действия във всеки един момент. Такъв човек никога няма да си загуби ума, защото той е преживял безумието, като го е наблюдавал. Сега за него то се превръща в доброволен акт. От тук нататък безумието е напълно управляемо. Нашата култура е направила всичко, за да ни лиши от възможността да контролираме безумието, което се е превърнало в недоброволно събитие в живота ни. Затова, когато той идва, ние не сме в състояние да направим нищо с него. Аз смятам метода на динамичната медитация за много ценен за бъдещите поколения, защото цялата цивилизация с всеки изминат ден се доближава до абсолютното безумие тази техника е подходяща за всички без изключение като защита от настъпващото безумие и друг способ няма. Ако човек в продължение на час се избави от вътрешното безумие, околните постепенно ще свикнат с подобен вид медитация. Хората ще узнаят, че той медитира, но ако правят същото насред пътя, могат да се окажат в психиатрична клиника. Ако някой започне да се освобождава от вътрешния гняв, като се нахвърля върху познатите и колегите, едва ли някой ще иска да общува с такъв човек. Безумието трябва да се прояви с един или друг способ, иначе трудностите са неизбежни. Ако човек доброволно не изхвърли безумието, той ще открие хиляди способи за неговото проявление. Понякога се наливаме с алкохол, опитвайки се да отхвърлим товара от натрупаното безумие. Понякога изразяваме безумието си в огнен танц. Но за какво са нужни такива крайни мерки? Новите видове танц, например туист, не са се появили случайно. Тялото се нуждае от движение, а ние не сме му оставили никаква възможност за това. Затова то само предприема необходимите подготвителни мерки и се обърква в саморъчно изплетената мрежа. Медитацията изхвърля безумието без никаква предварителна подготовка. В медитацията ние изхвърляме всичко, което се е натрупало у нас. Ако ни обучават на такъв катарзисен метод от детството, количеството безумни хора значително ще се съкрати. С безумието ще бъде приключено завинаги. Но вместо това, с ускоряването на прогреса, ние отбелязваме все повече случаи на умопобъркване. Цялата ни култура ни учи на потискане. Етикетът не допуска бурен плач и гръмък смях. Не е позволено от гледна точка на общественото мнение, да се танцува и крещи така, както ти се иска. Всичко трябва да бъде прилично. Нормите на общественото поведение ни притискат от всички страни, в резултат на което всички необходими вътрешни преживявания се оказват потиснати но ето, че в един прекрасен ден, натрупаното потискане на тези емоции, се взривява и ситуацията напълно излиза изпод контрол. Затова катарзисът е първата стъпка в техниката на динамичната медитация, чрез която ние се освобождаваме от натрупаните емоции. Именно по тази причина ви съветвам да стоите по време на изпълнение на тази техника, тъй като в такова положение осъзнавате най-малкото вътрешно движение, и можете свободно да се движите. Идеалното условие за изпълнение на тази медитация е затворена стая. Тялото трябва да бъде напълно голо, нито една частица материя да не се превръща в препятствие, в сдържащ фактор. Трябва да позволите да се случва всяко движение, така че нито една част от личността да не скрие своето движение. Само при такива условия е възможен бърз прогрес. Тогава това, за което отиват години, и дори животи при практикуването на хатха йога и други йоги ще се случи в броени дни. Практикуването на традиционните йоги е неуместно в наши дни. Съвременните хора не могат да си позволят да прекарват в упражнения дни и часове. Нужни са ни методи, носещи бързи резултати. Ако в продължение на 7 дни човек редовно практикува динамична медитация, с завършването на този период, той неизбежно ще почувства, с него нещо се е случило. След 7 дни той ще стане съвършено друг човек. Ако опитът дава резултат след 7 живота, никой няма да си прави труда да се занимава с подобно нещо. Старите методи носят плодове след много раждания. Техният девиз е – изпълнявай тези практики през целия си живот, а резултатът непременно ще дойде в следващия. Предишните хора са били по-спокойни и търпеливи. Те продължавали заниманията, независимо, че резултатът бил обещан за следващите животи. Днес не ще намерите нито един човек с подобно отношение. Ако резултатът е невъзможен точно сега, никой няма да чака дори утрешния ден. Кой може да разчита на утре, след като над Хирошима и Нагасаки бяха хвърлени атомните бомби, утре изчезна от живота ни. Хиляди американски младежи и девойки отказват да постъпват в колежи. Аргументът е един. Нима светът ще остане същият по време на завършването на образованието. Никой не знае какво може да се случи утре. Те чувстват, че това е празно губене на време. Младежите бягат от училищата и колежите. Спорят с родителите си. Ще съществува ли светът след шесте години, прекарани в университета? Можете ли да гарантирате това? Защо напълно да не се насладим на тези шест безценни години от нашия живот? Там, където утре е станало неопределено, е безсмислено да се разсъждава с термини за много животи. Никой не е готов да слуша за реинкарнация и никой не слуша. Затова повтарям: практикувайте днес и усещайте резултата веднага. Ако човек може да ми даде един час за провеждането на опита, той непременно ще усети резултат при изтичането на този час. Само в такъв случай той ще се съгласи да ми предостави един час и на следващия ден, иначе едва ли утре ще го изразходва за медитация. Съвременният век има своите изисквания. В света на волските впрягове всичко се е движело бавно, затова и медитацията се е движела постепенно. Сега сме в атомната ера. Медитацията не може да си позволи да не бърза. Тя трябва да набира скорост. Обяснете, моля, с оглед на енергията Кундалини, какво е значението и целта на следното. Падането по лице при израза на почит към светеца. Докосването на нозете му с глава или ръце. Молитвите на свети места. Благословията, получавана от светец чрез докосване до главата или гърба на търсещия. Обичаят да се покриват главите у сикхите и мюсулманите при влизането в Гуродвара или джамия. За всички подобни постъпки има множество причини, както казах по-рано, в порив на гняв. Ние се нахвърляме срещу някого си умруци и се опитваме да стъпчем главата му с крака. Тъй като това, естествено, е неизпълнимо, ние хвърляме по него обувка. Можем ли да хвърлим в краката си главата на човека? Затова хвърляме в лицето му обувка като символ на гнева, кипящ в нас. Но никой дори не задава въпроса какво се крие зад подобна постъпка. Сходният жест се среща в не една секта или страна по света. Не е тайна, че човек, заслепен от ярост, иска да размаже с крака главата на противника си. Може би някога древният човек, оставайки все още примитивно създание, се е успокоявал едва след като е притискал главата на противника с крак о земята. Нашите прадеди не са носили обувки. В гнева си вие горите от желание да поставите крак върху главата на опонента. Вярно е и противоположното, когато сте преизпълнени с доверие и преклонение, вие сте готови да склоните глава към стъпалата на такъв човек. Това също има своите причини. Има моменти, когато ви се иска да паднете по лице, именно в тези моменти жизнената енергия тече от другия човек към вас. Всеки път, когато искате да получите този поток, вие трябва да се поклоните. Ако искате да напълните ведрото с речна вода, вие го накланяте. Налага се да го наклоните, тъй като потокът тече надолу. Затова ако чувствате, че нещо тече от другия, в този момент вие скланете глава, за да станете приемащи. Освен това, Енергията не тече из всички части на тялото, а само от крайниците, например пръстите на ръцете и краката. Биоенергията или енергията Шактипът или който и да е друг вид енергия, изтичаща от тялото, избира за свой посредник пръстите на ръцете и краката. Затова получаващият енергия пада в нозете на мастера, а отдаващият полага ръце върху главата на получаващия. Това са окултни и дълбоко научни проблеми. Напълно естествено е, че мнозина само имитират тези действия. Хиляди хора, без особени причини, падат в нозете на други. Не помалко са и тези, които поставят ръка върху нечия глава, без значение чия. Затова изпълненото с дълбок смисъл действие се превръща в формалност. Когато профанацията продължава твърде дълго, хората започват да протестират. Те казват, що за глупост! Какво ще се случи, ако падна в краката му? И какво ще се случи, ако докосне главата ми? В 99% от случаите това действително е глупост. Но 1% остава изпълнен със смисъл. Някога всичките тези 100% са имали значение, защото тогава всичко е ставало спонтанно. Тогава вие не сте падали в нозете на някой друг, само защото така трябва да се постъпва. Понякога, чувствайки, че трябва да паднете по лице пред някого, вие не сте се сдържали, просто сте падали. И другият човек не е бил длъжен да поставя ръка върху главата на получаващия. Случвало се е така, че в някои моменти ръката му натежавала, нещо било готово да изтече от нея. Ръката се възлагала само тогава, когато другият бил готов да получи. Но постепенно всичко се превърнало в обикновен ритуал, изгубил всякакъв смисъл. Поради своята безсмисленост, той бил подложен на критика. Позицията на критиката е силна, тъй като науката стояща зад традицията е изгубена така че тези жестове са изпълнени със смисъл, но само при наличието на жив мастър и възприемчив ученик. Човек, падайки в нозете на Буда, изпитва неземно блаженство, чувства, как благодатта се излива върху него. Никой не е в състояние да види отвън това, което става, защото то е абсолютно вътрешно събитие. Тази реалност съществува за този, който я е преживял. Ако друг поиска доказателство, такова няма. В действителност – това е проблемът на всички окултни преживявания. Индивидуумът преживява опит, но няма доказателства за пред другите. Той казва: Не мога да обясня, но това се случи. Този, който не е преживял нещо подобно, отказва да повярва, защото нищо не чувства. В него възниква впечатление, че онзи бедняк е в плен на иллюзиите. Ако такъв човек падне в нозете на Исус, нищо няма да се случи и той ще разтръби по целия свят, че това е глупост. Измама. Той е склонил глава в нозете на Исус, но нищо не се е случило. Това може да се сравни с гърне без капак, което е потопено в речен поток. После гърнето ще каже, аз се наклоних и бях напълнен. Друго гърне, чийто капак е плътно поставен, също може да опита. Но колкото и да се старае, колкото и дълбоко да се потапя във водата, гърнето си остава празно тогава то ще започне да твърди, че всичко казано е лъжа, че никой не може да се напълни, потапяйки се в реката. То ще заяви, аз се поклоних, потънах дълбоко, но излязох обратно празно. Това е двустранно събитие. Не е достатъчно енергията да изтича от определен човек. В същата степен е важно вие самите да сте пусти и отворени. В много случаи енергийният поток не е толкова съществен, колкото вашата собствена готовност и отвореност за възприемане. Ако сте достатъчно открити, но в стоящия пред вас човек енергията липсва, по-висши енергийни източници ще се насочат към вас и ще достигнат до вашето същество. Най-удивителното е в това, че ако вие от цялото си сърце, с тотален стремеж се приближите до човек, който няма какво да ви даде, вие все пак ще получите енергия чрез него. Но тази енергия не идва от него. Този човек е само посредник той абсолютно не осъзнава това, което става. Втората част на въпроса се отнася до влизането в городвара или джамия с покрита глава. Много факири предпочитат да покриват главите си и едва след това да практикуват медитация. При пробуждането на енергията съществува възможност главата да стане много тежка. Ако покриеш главата, енергията няма да изтече. Тази енергия образува затворен кръг във вас и усилва медитацията. За това подобен обичай да се покрива главата е показал своята полза. Опитайте да медитирате с покрита глава и моментално ще усетите разликата. Тогава това за което са ви били нужни 15 дни, може да се случи за 5. Когато енергията достигне главата, възниква възможността за нейното изтичане, разсейване. При образуването на затворен кръг вашето преживяване ще бъде по-дълбоко. Но днес обичаят за покриване на главата при посещение в джамия или городвара се е превърнал в проста формалност. Факт е обаче, че зад всеки такъв обичай се крие изгубен във времето смисъл. Сега ви става ясно, че при докосване на стъпалата или поставяне на ръце, при благословия може да се получи някаква енергия. Но какъв е смисълът в поклонението пред гробници или култови изображения? Това трябва да се разбере. Зад създаването на образи или идоли се крие напълно научно обяснение. Да предположим, че е дошъл моят смъртен час. Но около мен има хора, които са видели в мен нещо. Търсили са и са намерили нещо в мен. Те могат да попитат по какъв начин е най-добре да си спомнят за мен. Затова преди мига на моята смърт, между нас възниква символ. За такъв може да послужи всичко, което искате: идол, камък, дърво или моята гробница, моето самади или част от моята дреха, дори моите сандали. Но символът трябва предварително да бъде оговорен между нас. Това не може да се решава едностранно. Аз трябва да бъда свидетел. Моето приемане, одобрение и подкрепа по отношение на символа е необходимо. В такъв случай аз мога да кажа, че ако те дойдат при моя символ и помислят за мен, аз ще присъствам на тази среща в безтелесно състояние. Аз трябва да дам такова обещание и цялата следваща работа ще получи съответно направление. Това е абсолютно вярно. От тук съществуването на живите и мъртвите храмове. Мъртвите храмове са изградени със съдействието само на едната страна. От другата страна няма никакво потвърждение, да се създаде храм на Буда е било само наше желание, но това е мъртъв храм, защото Буда не е давал обещания относно храмове. Съществуват и живи храмове, но в основата на тяхното възникване лежи съгласието на човек, достигнал святост. В Тибет има място, където обещанията на Буда се сбъдват в продължение на последните 2500 години. Но днес там се е създала доста трудна ситуация. Там има община, комуна от 500 лами. И когато един от тях умре, е трудно да му намерят заместник. Числото 500 е постоянно и фиксирано. Монасите не трябва да са повече или по-малко. След смъртта на един се избира още един. Но само с одобрението на останалите 499. И ако дори един монах не е съгласен, кандидатурата се отхвърля. Общността от 500 лами се събира на определена планина в нощта на Буда Пурнима, по време на пълнолунието през май, когато се празнува рождения ден на Буда. И в точно време, установено от самия Буда, се разнася гласът на Буда. Подобно нещо никога не се е случвало на друго място и при друг подбор на хора. То става в точно съответствие с обещанието, дадено от Буда. Подготвяйки се вечерта за сън, вие вземате решение да се събудите точно в 5 сутринта. Не ви е нужен будилник. Точно в 5 внезапно, сякаш тласнати от нещо, вие се събуждате. Опитайте и ще се удивите. Дори часовниците могат да сгрешат, но не и вие. Ако твърдо сте решили да умрете в определен ден и час, нито една земна сила не може да ви удържи, вие ще умрете в избраното от вас време. Ако вашата решимост е дълбока, можете да сдържате обещанията си дори след смъртта. Например, явяването на Исус пред учениците му след смъртта. Това е било изпълнение на обещание, дадено от Христос. И до сега тайната на Възкресението е неподвластна на християнския свят незнанието за това, което се е случило по-късно и следователно неувереността в това, дали той е възкръснал или не, поражда толкова тягостни съмнения. А това е било обещание, дадено на учениците и изпълнено след смъртта. Местата, където обещанията се изпълняват в продължение на много векове, с годините стават свещени места за поклонничество. Даденото някога обещание, обед, се забравя, в паметта на хората остава само едно те трябва да посещават тези места. Има обети, дадени от Мохамед. Има обещания, оставени от Шанкара, Кришна, Буда и Махавира също са приели договор, отнасящ се до определено време и място. С тях, както преди, може да се установи връзка. Затова в такива места поклонниците падат по лице, предлагайки тотално отдаване. Само тогава установяването на връзката е възможно. Шанкара, ОК 788-820 е последовател на Шива, създател на учението Авейта, монистическа, веданта, което утвърждава идентичността на Джива с Бог, бележка на редактора, свещените места, храмовете, самади. Всичко има своето предназначение, но както и в случая с всичко останало, дори най-полезните места, чието посещение от цели тълпи се превръща в модна традиция, в крайна сметка се оказват мъртви и безполезни. Те трябва да бъдат премахнати, за да се открие възможност за възникване на нови обети, които да създадат нови места за поклонничество и да се издигнат нови храмове. Старото трябва да се разруши, защото то е мъртво. Ние нямаме и най-малка представа за процесите, ставащи в подобни случаи. В Южна Индия живял един йогин. При него дошъл пътешественик англичанин. Преди своето заминаване той казал на йогина аз заминавам и може би никога повече няма да се върна в Индия. Но аз искам да те виждам. Какво да направя? Йогинът взел своята фотография и я предал на англичанина с думите. Когато се уединиш в затворена стая, концентрирай се върху фотографията в продължение на 5 минути и аз ще се окажа там. Бедният не могъл да дочака края на пътешествието. Обхванало го едно единствено желание. Колкото може по-бързо да проведе експеримента. Той не вярвал, че подобно нещо е възможно, но това се случило. Обещаното се е сбъднало на астрално ниво. Подобно нещо не представлява трудност. Пробуденият може да сдържи обещанието си, дори да е мъртъв. Затова в изображенията, иконите и статуите е скрит огромен смисъл. Чрез тях може да се реализира даденото някога обещание. Затова зад създаването на образите стои цяла наука. Не е възможно да се направи икона случайно. Съществуват специални техники. Ако видите изображенията на 24-мата тиртханкари на джайните, навярно ще се очудите. Всички те си приличат, различават се само символите. Махавира има един знак пършваната, друг, нейната, трети и така нататък. Ако се махнат символите, ще стане невъзможно да се различи едно изображение от друго. Малко вероятно е, че всички тези хора са си приличали като две капки вода. Напълно възможно е обаче последният Тирт Ханкара да е използвал образа на предшественика си като прототип. Затова не е било необходимо да се създават различни образи. Един образ се използвал от всички. Но това не задоволявало поклонниците, защото всеки от тях отдавал предпочитание на определен Тирт Ханкара. Те помолили да се въведат отличителни знаци. Така възникнали символите за всеки Тирт Ханкара, но образът останал същият. Различията в символите също са част от даденото обещание. Контактът се установява само с определен тирт ханкара, свързан именно с този символ. Символите също се договарят предварително. Например, символът на Исус е кръстът и той е необичайно действен. Мохамед се отказал от създаването на образ. По времето на Мухамед се създавали толкова идоли, че той искал да остави на последователите си нещо ново. Той казал, не правете от мен идол не моят образ, а аз ще пребъда с вас. Това бил много смел подход, но за обикновените хора е много трудно да установят контакт с Мохамед, тъй като неговото изображение не е достигнало до нас. Затова след смъртта на Мохамед, мюсюлманите издигнали хиляди мавзолеи и гробници на своите светци. Без да знаят как да установят връзка с Мохамед директно, те правили това чрез изграждането на гробници на мюсюлманските светци. Никъде по света няма да срещнете такова поклонение пред гробници, както в ислямските страни. Единствената причина е в това, че мюсюлманите не разполагат с нищо за пряк контакт с самия Мухамед. Те не са могли да пресъздадат неговия образ, затова са създали изображения на други и установяват контакт чрез такива медиуми. Това е абсолютно научен процес. Ако правилно разберем всичко, резултатите ще надминат всички очаквания, но при сляпото следване те оказват смъртоносно въздействие. Какво е окултното значение на действията, изпълнявани по време на прана пратищха? Визуализиране на свещен образ. Огромно! Самият термин прана пратищха, окултна визуализация на свещен образ, обект на поклонение, означава, че ние създаваме ново изображение, основано на старо обещание. Чрез определени знаци трябва да разберем, дали даденото някога обещание се изпълнява. От своя страна, ние трябва вярно да следваме старото споразумение, трябва да гледаме на изваянието или образа не като на обикновен идол, а като на живо същество. Трябва да подготвим всичко така, както бихме го направили по отношение на жив човек, след което започваме да получаваме знаци, с които идва разбирането, че окултната основа на новия обект на поклонение е приета. Но този втори аспект – е напълно изтрит от нашето знание. Ако тези знаци липсват, тогава, независимо, че всичко е направено правилно, визуализацията не е успешна. За успешното функциониране на образа е необходимо наличието на знаците. По тази причина са били зафиксирани особени окултни знаци. Ако такива знаци се появявали, това се възприемало като факт, че образът е приел окултните сили, че сега този образ е жив и активен. Да предположим, че сте поставили в дома си ново радио. Първото условие е самият уред да е изправен. Всичките му компоненти трябва да работят. Включвате го в електрическата мрежа, но не можете да хванете нито една програма. Значи радиото не работи. То е мъртъв инструмент, който трябва или да се поправи, или да се смени. Образът също се явява точка на получаване, чрез която физически мъртвата просветлена личност. Изпълнява даденото от нея обещание. Но ако вие пазите изображение, без да знаете знаците за одобрение на правилността на практиката, вие никога не ще узнаете дали то е мъртво или живо. Процесът на визуализиране се разделя на две части. Първата се изпълнява от жреца или свещеника. Той знае колко мантри или молитви трябва да бъдат прочетени, какви условия са нужни за поклонението, какъв обред на освещаване, трябва да се изпълни и така нататък. Това е половината от работата. Втората може да бъде изпълнена само от човек, достигнал петото ниво на съзнанието. Когато такъв човек обяви, че образът е жив, само тогава той действително оживява. В наше време това е станало почти невъзможно. Следователно, нашите храмове са мъртви. Съвременните храмове определено са мъртви. Невъзможно е да разрушиш жив храм, защото това не е обикновено събитие. Ако храмът е унищожен, значи това, което приемате за живо, е мъртво, както например храма Суманът. Историята на неговото разрушаване е много странна и показателна за науката за всички храмове. Този храм се обслужвал от 500 пожари, свещенослужители, и в тях не възниквала и сянка на съмнение, че образът в храма е жив, затова и те били уверени в неунищожимостта на храма. Свещенослужителите изпълнявали своите задължения. Но това действие било едностранно, защото нямало никой, който да каже дали изображението е живо или мъртво. Веднъж съседните владетели, чувайки за приближаването на мюсюлманския завоевател Гаджанави, предложили защита на храма, но свещениците отклонили предложението, казвайки, че никой не може да ги защити по-добре от идола. Владетелите се извинили и си тръгнали, но свещениците грешали. Идолът бил мъртъв. Жреците живеели в плен на иллюзията по отношение на могъществото и покровителството на храмовия идол, смятайки, че той може да ги защити от всички беди. Но дошъл Гаджанави и с един удар на меча си разбил идола на четири части. Обаче дори тогава жреците не разбрали, че тяхното божество идол е мъртво. А подобно нещо е невъзможно. Ако божеството беше живо, дори прашинка от храма не би била заплашена от меча на варварина. Ако храмът Суманът беше жив, до него не би се доближил никой с лоши намерения. Но обикновено нашите храмове са мъртви, защото в тях е много трудно да се поддържа жив дух. Живият храм е велико чудо. Зад това се крие много дълбоко научно знание. В наши дни няма нито един жив човек, на когото да е известна тази наука и който да има силите да извърши всички приготовления. В съвременния свят, класата на хората, Поддържащи храмовете като място за търговия е толкова мощна, че дори и да се намери виждащ, който притежава знанията, той не би бил допуснат до прага. Сега храмовете са превърнати в бизнес. Свещениците са заинтересовани храмът да остане мъртъв. Живият храм не представлява интерес за съвременния жрец. На него му е нужен мъртъв бог, който може да бъде заключен, а ключът да държиш в собствения си джоб. Ако храмът е свързан с висши сили, такъв жрец не може да остане в него. Затова свещениците толкова съдействат за изграждането на мъртви храмове, защото местата, на които идват толкова много хора, им предоставят възможност да се занимават с процъфтяващ бизнес. В действителност, живият храм се среща твърде рядко. Велики усилия са били полагани за поддържане на храмовете в живо състояние. Но броят на свещениците и пандитите във всички религии е толкова голям, че това е крайно трудно да се направи. Какво става в крайна сметка? В това се крие причината за толкова много разклонения в рамките на една религия, иначе за какво са нужни. Ако храмовете и местата за поклонение, възникнали по време на опанишадите, бяха живи по времето на Махавира, не би възникнала нуждата да се издигат нови храмове. Но в този момент храмовете и светите места са мъртви и точно около такива могили. Е възникнала системата на свещеничеството, която е просто непробиваема. Тези храмове се оказали затворени и единствената възможност била в създаването на нови. Днес са мъртви дори храмовете на Махавира. В тях цари същата жреческа система. Ако бяхме съхранили живи религиозните принципи, в този свят не биха възникнали толкова много религиозни течения. Но това е невъзможно, защото около тях се събират всевъзможни пречки, което в крайна сметка води до загуба на вложения потенциал. При нарушаване на условията от едната страна, втората разваля съглашението, тъй като подобно взаимодействие е възможно при двустранно спазване на договора. Нужно е да спазваш обещанията от своя страна, само тогава е възможен отговор от втората страна. Иначе обещанието няма да бъде изпълнено и всичко така и ще свърши. Например, докато съм в физическо тяло, аз казвам: Помнете ме и аз ще бъда с вас. Но ако след това вие нито веднъж не си спомните за мен, изхвърлите моята фотография и забравите за всичко, колко може да продължи подобно съглашение. Ако вие от своя страна сте нарушили обещанието, за какво аз от своя страна да поддържам връзката. За това подобни съглашения винаги се нарушават. Процесът на окултна визуализация е изпълнен със смисъл, но неговото значение се основава на разнообразни тестове и знаци, отбелязващи дали визуализацията е била успешна. В някои храмове по изображенията се стича вода. Дали това е признак, че храмът е жив? Не. Значимостта на храма няма нищо общо с подобни явления. Вода ще се стича при всички случаи, независимо дали има изображение или не. Колко лъжливи доказателства има, заради които смятаме един храм за жив? Храм, в който никога не са се случвали подобни неща, е напълно възможно да е жив. В духовното търсене инициацията има огромно значение. Особени церемонии се извършват при определени условия. Буда и Махавира са инициирали хора. Колко вида инициации съществуват в наши дни? Какво е тяхното предназначение и използване, за какво са нужни. Ще бъде от полза да поговорим малко за инициациите. Първо, инициациите никога не се правят, инициациите се случват. Например, човек остава с Махавира, преминават много години преди да дойде инициацията. Махавира ще каже на такъв човек да остане с него, винаги да бъде редом, да ходи и да седи по определен начин да практикува определени медитативни техники. След това ще настъпи моментът на пълната готовност на човека. В тези условия Махавира е само посредник. По-скоро, в по-дълбок смисъл, той остава свидетел, пред когото става инициацията. Инициацията винаги излиза от божественото, но тя може да се случи в присъствието на Махавира. Човек, с когото това се е случило, вижда пред себе си само Махавира, но не вижда божественото, тъй като пред него е само Махавира напълно естествено е той да бъде изпълнен с благодарност към Махавира. В някаква степен и това е истинно. Но Махавира няма да приеме благодарността, защото благодарността може да се приеме само ако човек осъзнава, че той е извършил акта на инициацията. Следователно, има два вида инициации. Тези, които се случват, аз наричам правилни, защото в тях вие установявате свои взаимоотношения с Божественото след това преживяване вашето пътешествие в живота приема нова посока. Сега вие можете да станете някой друг, от сега вие вече не сте предишните. Настъпва вътрешна трансформация. Вие сте видели нещо ново. Нещо ново се е случило с вас, лъчът е влязал във вас и сега всичко се е променило отвътре. По време на истинската инициация Гуру стои отстрани, като страничен наблюдател, той може да признае, че инициацията е настъпила той свидетелства за целия процес, докато вие виждате само половината. Вие можете да видите само това, което се случва с вас. Той наблюдава това, откъде идва инициацията. Затова вие не сте пълни свидетели на случващото се. Вие можете само да кажете, че е настъпила велика трансформация. Но дали е извършена инициация или не? Дали са ви приели или не? Това вероятно не можете да кажете. Дори ако сте инициирани, продължава да ви мъчи съмнението бях ли прият, избрали ме божественото, мога ли сега да смятам, че му принадлежа, от моя страна имаше предаване, но дали той ме прие, това вие не сте в състояние да разберете веднага. Ще мине време и вие ще разберете, но промеждутъкът от време може да се удължи. Вторият човек, когато ние наричаме гуру, знае отговорите на тези въпроси, защото той наблюдава случващото се от двете страни. Правилната инициация не може да се даде, Както е невъзможно и да се приеме. Тя идва от Божественото, вие сте възприемащи. Има още един вид инициация, която може да се нарече лъжлива. Лъжливата инициация може както да се даде, така и да се приеме. В този случай Божественото абсолютно отсъства. Тук са на лице само Гуру и Ученик. Гуру дава, Ученикът получава, но третият, реално действащото лице, отсъства. Когато присъстват само двама Гуру и Ученик, инициацията е лъжлива. Такова даване не само е невярно, но е и опасно, фатално, защото при иллюзията за инициация не може да се случи истинската инициация. Вие ще продължите да живеете в иллюзия, където присъстват трима – гуру, ученик и този, от когото това идва. Там се променя всичко. При мен дойде търсещ, иницииран от някого. Той каза, аз бях иницииран от този гуру, и дойдох при вас да се обучавам на медитация. Аз попитах, тогава защо приехте инициация, ако вие дори не сте достигнали до медитация, как тогава сте достигнали до резултата от инициацията? Вие сте получили само име и дреха. Ако продължавате както по-рано да търсите медитацията, колко струва тогава вашата инициация? Истината е в това, че инициацията може да се случи само след медитация. Медитацията след инициация губи смисъла си. Това прилича на човек, твърдящ, че е здрав, но продължаващ да иска лекарства от лекаря. Инициацията е приемане, достигано след медитацията. Това е санкция, давана на вашето приемане. Съгласие. Вие сте били предложени на Божественото и е настъпило вашето влизане в неговата реалност. Инициацията само потвърждава този факт. Паяжината на Гуру се е създала чрез раздаването на нови форми и видове инициации на ухото се прошепват думи, дават се мантри, който иска инициира, когато може. Напълно възможно е такъв човек и сам да не е иницииран. Не е известно дали Божественото го е приело. Може би самият той е бил иницииран по подобен начин. Някой му е прошепнал на ухото, той е прошепнал на друг. Този, на още много други. Човек навсякъде създава лъжа и измама. Колкото по-тайнствени са събитията, толкова повече лъжа има в тях, защото няма никакви доказателства. Аз също смятам да практикувам подобна методика. За нея се подготвят 10-20 души. Те ще приемат инициация от Божественото. Останалите присъстващи ще станат свидетели. Тяхната работа ще бъде да признаят това. Дали инициацията е била приета от Божественото, това е всичко. Вие можете да имате преживявания. Но още не сте в състояние веднага да разберете какво се е случило. Случващото се е толкова ново за вас. Как да разберете какво се случва? Потвърждението може да бъде дадено от просветлена личност. Това е единственият критерий за истинност. Виж, Гуру е само Параматман. Бог, ако Гуру, стоящ между вас, отстъпи назад, инициацията ще се случи по-лесно, но Гуруто посредник стои до смърт. Неговото Его тържествува, превръщайки се в Бог много видове, инициации, се дават в угода на такова его. Те нямат цена, а според термините на духовността са престъпление. Ако някога наказват духовните престъпници, няма да пропуснат и тези. Търсещият, който не подозира нищо, приема на доверие факта на своята инициация. След това с гордост обявява, че е получил инициация, своя мантра, с него се е случило всичко, което е трябвало да се случи, поради което неговото търсене на истинно преживяване се прекратява. Който и да идвал при Буда, той не получавал инициация незабавно, понякога за това били нужни много години. Буда през цялото време отлагал, предлагайки една или друга техника. След това, когато настъпил моментът, той молял човека да стане за инициация. Инициацията на Буда се разделя на три части. Търсещият по пътя към инициацията преминавал през три стадия на предаване. В началото той казвал, приемам убежище в Буда, Будхам с Харанам Гацацхам. Под това не се подразбира Гаутама Буда. Това означава предаване на просветлената личност. Един търсещ дошъл при Буда и казал, приемам убежище в Буда. Буда го изслушал и замълчал. Някой попитал. Този човек каза, че приема убежище в Буда, а ти само го изслуша. Буда отвърнал. Той прие убежище не в мен, а в пробудения. Аз съм само случайност. Преди мен е имало множество буди, много буди ще има и след мен. Аз съм само колелце. Той приема обежище в пробудения, така че кой съм аз, че да го спирам? Ако приемаше обежище в мен, непременно бих го спрял, но той три пъти повтори, че приема обежище в пробудения. След това идва второто предаване, което е още по-забележително. Тук инициираният заявява: Приемам обежище в Сангха. Общността на пробудените. Какво означава тази общност? Обикновено последователите на Буда смятат това за общността на будите, но неговото значение е съвсем друго. Тази общност означава общността на всички пробудени. Не само един Буда е станал пробуден, имало е множество буди преди и след него, всички те принадлежат към една общност, братство колектив. Сега будистите смятат, че този термин се отнася до будистката общност. Но това не е вярно. Първото обращение на Буда, в което той обявява, че търсещият приема обежище в пробудения, а не лично в него, го прави разбираем. Вторият призив внася още повече яснота. Тук човек предлага себе си на обществото на пробудените. В началото той се покланя на пробудения, който е пред него. Ако той е съвсем близо до него, тогава е лесно да се приближиш и да го кажеш. След това се предава на братството на пробудените, които са се пробудили много отдавна и които той не познава, и на тези, които ще се пробудят в бъдеще, които той също не познава. Той се предава на всички тях и прави крачка към неуловимото. Третото предаване е пред Хама религията. В третото предаване, инициираният казва: Приемам убежище в Хама. Третият път, търсещият се предава на това, което е пределното състояние на пробудеността. Дхама. На това ниво няма индивидуалност, няма общество, има само дхама, закон. Когато се извърши пълното предаване на всичките три нива, само тогава инициацията се признава. Буда е бил само свидетел на това преживяване. Това не е било обикновено повторение, ритуал. Ако всичките три предавания ставали тотално, а Буда виждал дали това е така, само тогава човекът стигал до инициацията. Буда оставал свидетел по-късно Буда казвал на търсещия. Не ми вярвай само на това основание, че аз съм пробуден. Не ми вярвай само защото съм известен и имам много последователи или защото така твърдят писанията. Сега се доверявай само на своето вътрешно разбиране. Буда никога не е ставал гуру. Преди смъртта си, когато го помолили за последно послание, той казал «Бъдете светлина за самите себе си. Не следвайте другите. Станете собствена светлина». Това е моето последно послание. Такъв човек като Буда не може да бъде Гуру. Такъв човек е свидетел. Исус много пъти е повтарял: В деня на последния съд, аз ще бъда ваш свидетел. С други думи, в последния ден Исус ще каже: Да, този човек се стремеше към просветление. Този човек искаше да се предаде на Божественото. Такъв е езикът на символите. Исус искал да каже също: Аз съм ваш свидетел а не гуру. Тук няма гуру, затова се пазете от инициации, в които някой става ваш гуру. Инициация, в която мигновено и директно се свързвате с Божественото, е истинна и уникална. Помнете, че при такава инициация не е нужно да напускате дома си, не е нужно да приемате исляма, индуизма или християнството, не е нужно да изпадате в зависимост от когото и да е. Останете абсолютно свободни. Измененията ще настъпят само вътре. При лъжливите инициации, вие ще бъдете свързани с определен вид религия, ще станете част от организация. Някаква вяра, някакъв религиозен ред, някаква догма, някаква личност, някакъв гуру, ще ви хванат и ще убият свободата ви. Инициация, която не носи свобода, не е инициация. Истинска е само тази инициация, която ви предоставя абсолютна свобода. Вие казахте, че Буда достигнал Махапаринирвана, но също и, че Буда ще се върне още веднъж в човешки образ и ще бъде признат като Майтрея. Нима е възможно да се върнеш в човешко тяло след достигане на нирвана. Моля, обяснете. Това е труден въпрос, изискващ подробен отговор. Но аз ще дам кратък отговор. Невъзможно е да се върнеш след достигане на седмото ниво на съзнание. След седмото тяло няма никакво прераждане това е точка, от която няма връщане. Но е истина и това, че Буда обещал да се върне във формата на Майтрея. Тези две твърдения изглеждат противоречиви. Казвам, че връщането от Нирвана е невъзможно, а Буда е казал, че ще се върне. Буда е достигнал седмия план и се е разтворил в Нирвана. Как е възможно това? Има още един способ. Когато умираме, отива си само физическото тяло. Останалите шест тела остават с нас. Когато човек достига до петото тяло, отхвърля първите четири тела, остават само три, петото, шестото и седмото. В петото тяло човек може да вземе решение да запази своите второ, трето и четвърто тяло. Такова нещо се случва, ако намерението е достатъчно дълбоко и силно. За човек подобен на Буда това не е било трудно. Той е можел да остави след себе си завинаги второто, третото и четвъртото тяло. Тези тела на Буда продължават да се движат в пространството в вид на енергия. Всички чувства, натрупани от Буда в продължение на безброй инкарнации, са собственост на второто, ефирното тяло. Впечатленията от всички карми, преживени от Буда в предишните животи, са акумулирани в третото, астралното тяло. Четвъртото тяло съдържа всички достижения на ума на Буда. Всички негови достижения в състоянието на неум са били изразени чрез ума. Защото всички изразявания стават чрез ума. Когато човек поиска да сподели своите достижения на петото или дори на седмото ниво, той използва четвъртото тяло, защото именно то е средството за изразяване. Затова всичко, което се е случило с Буда, всичко, което е мислил, всичко, което е преживял, всичко, което е знаел, е събрано в четвъртото тяло. Тези три тела са подложени на бързо разпадане. Когато човек влезе в петото ниво, второто, третото и четвъртото тела се унищожават. Когато достигне седмото ниво, унищожават се предишните шест. Но ако човек на седмото ниво пожелае, той може да остави в пространството вибрациите на второто, третото и четвъртото тяло. Ние също оставяме в космоса орбитални станции. Така и оставените от Буда тела ще се намират в пространството, докато не се проявят като индивидуалност под името Майтрея. Когато се роди човек с необходимите за май трея условия, трите тела на Буда ще влязат в него. До тогава те ще чакат подходящ случай. Когато тези три тела влязат в човека, той ще достигне нивото на Буда, защото в тази тройна цялост е съсредоточен целият опит, всички емоции, желания и деяния на Буда. Преди три или четири години в Америка умря един финансов магнат той остави милионно състояние и пожела парите да се използват за запазване на тялото му до тогава, докато науката не открие тайната за връщане на живота в мъртвото тяло. Милиони долари отиват за това да се предпазва тялото от лен. Ако в края на века открием тайната на съживяването, животът ще бъде върнат в това тяло. Но душата ще бъде друга. Тя не може да остане същата. Тялото ще остане същото. Очите, техният цвят, Чертите на лицето, походката, всички физически признаци. В известен смисъл мъртвият ще бъде представен в това тяло. Ако човек е центриран около физическото тяло, както най-вероятно е било, иначе не би оставил подобно завещание. Без ни най-малка представа за останалите тела, зад него може да действа друга душа. Не е изключено тя да действа по същия начин, както умрелия и тогава учените ще кажат, че към живот се е върнал същия човек. Всички спомени, пазени в физическия мозък, ще се пробудят отново. Той ще може да разпознае фотографиите на отдавна умрелите майка и син. Ще опише града, в който е роден. Дори ще посочи мястото, където е умрял. Ще назове имената на присъстващите в часа на смъртта му. Душата ще бъде друга, макар че физическата памет ще остане същата. Учените твърдят, че скоро ще могат да трансплантират памет. Това е възможно. Ако умра, всички мои спомени ще си отидат с мен. Но може да се съхрани целият механизъм на моите спомени до момента на смъртта, както се съхраняват очи за трансплантация. Утре някой може да гледа с моите очи. С моето сърце мога да обичам не само аз. Утре някой друг ще може да се влюби чрез моето сърце. Сега вече е невъзможно да обещаеш. Моето сърце навеки ти принадлежи. Защото в далечното бъдеще това сърце може да даде клетва на някой друг. Точно така може да се трансплантира и паметта, но това събитие е в бъдещето, поради тъмкостта и деликатността на изходния материал. Но в бъдеще ще се появят банки за памет, както днес има банки за съхраняване на различни органи за присаждане. Тогава моята памет може да бъде присадена в мозъка на някое дете, което ще узнае всичко, което ми е известно на мен то ще расте притежавайки огромен запас от знания, защото моята памет ще стане част от него. Тогава моите мисли ще станат негови мисли, моите спомени също ще му принадлежат, по някои въпроси ще има същото мнение като мен, защото ще има моя мозък. Буда е експериментирал в това направление, не в научното, а в окултното. Чрез определени техники били положени усилия за запазване на неговото второ, трето и четвърто тяло. Буда повече не съществува. Душата, която е обитавала в него, се е разтворила на седмото ниво. Но преди да се случи това, са били направени съответните приготовления, за да не умрат тези три тела. Например, аз хвърлям камък с достатъчно сила, за да може да прелети 50 км. Скоро след това умирам, но моята смърт не ще попречи на полета на камъка. Той притежава сила, която съм му придал за полета и ще прелети 50 км независимо дали аз съм тук или не. Буда дал импулс на тези три тела и сега те ще живеят. Той казал също и колко дълго ще могат да просъществуват. Сега е времето за раждането на Майтрея. Именно такъв експеримент се е провеждал с Кришна Мурти, за да приеме той трите тела на Буда. Първоначално в опита участвал по-големият му брат Нитянанда, но той умрял в процеса на експеримента. Такъв опит е необичайно, уникално събитие, през което е много трудно да се премине. Били предприяти опити да се разделят второто, третото и четвъртото тела на Нитянанда, за да бъдат заменени със съответните тела на Майтрея. Но Нитянанда умрял. Същото опитали с Кришна Мурти, но и това е довело до успех. След това, под ръководството на хора, познаващи мистериите, били направени опити с още няколко души. Един от тях бил Джордж Рандейл сред посветените в тайните била госпожа Блаватска, най-мъдрата жена на нашия век в областта на познаването на окултните науки. Втора станала Ани Безант. Чарлз Ледбитер също се отличавал с дълбоко познаване на проблемите на окултизма. Разбиране на такова ниво е крайно рядко явление. Тези мълци на избрани знаели, че силата, вложена в трите тела на Буда, намалява. Ако Майтрея не се роди, трите тела ще се разпаднат, ще изчезнат. Придаденият им импулс наближава края си. Трябва незабавно да бъде намерен някой, който да може да приеме трите тела. Който и да ги приеме, той в известен смисъл ще даде раждане на Буда. Душата на Буда няма да се върне, но душата на подходящия човек ще приеме телата на Буда и ще изпълни съответната работа. Такъв човек моментално ще поеме мисията на Буда. Не всеки може да пребивава в подобно състояние който и да бил този човек, той трябвало да притежава ниво на съзнанието, макар и отдалеч доближаващо нивото на съзнанието на Буда. Само такъв човек бил в състояние да приеме трите тела на Буда, иначе той просто ще умре. Експериментът с Кришна Мурти не успял, защото този процес бил необикновено труден. Опитите продължават. Дори в наши дни големи езотерични групи се опитват да привлекат телата на Буда. Наистина, Днес за това не се говори открито, тъй като опасността да се повтори същото е напълно възможна. Съществувала е възможност тези три тела да слязат в Кришна Мурти. Той бил достоен за това, за това се говорило на широко. Пропагандата се водела без всякакъв лош умисъл, с една единствена цел, когато събитието се случи, по-бързо да бъде признато. Освен това, поставила се задачата да бъде пробудена паметта за миналите животи в тези, които били заедно с Буда преди 2500 години, за да могат да го признаят. Да, това е същия човек. Но тази пропаганда предизвикала обратен ефект. Тя предизвикала протест в ума на Кришна Мурти, който бил много честна, сдържана и крайно чувствителна личност. Той много се затруднявал да бъде сред тълпата. Ако опитът се бе провел в уединено място – ако никой не знаеше за него до момента на самото събитие, напълно вероятно беше това да се случи. Но то не се случило. Кришнамурти отказал да пусне второто, третото и четвъртото си тяло, за да бъдат заменени с телата на Буда и това нанесло огромен удар по окултната наука на нашето време. Експеримент с такава дълбочина и сложност не се прави никъде другаде по света, освен в Тибет. Подобно нещо отдавна се прави в Тибет, много души работят чрез телата на други хора, служещи като медиуми, посредници. Надявам се, че разбрахте това, което исках да ви кажа. Във всичко, което чухте, няма противоречия, макар понякога у вас да възниква подобно усещане. Може би понякога усещате противоречивостта на моите изказвания, но това не е така, защото аз разсъждавам от друга гледна точка.